29 глава. Истина е, че силна видна личност от Манхатън, който се записа в армията пред погледите на всички, изобщо не е стъпвал на Филипините, както се твърдеше. Ако наистина е така, какво тогава е правил и дали съпругата му не се пита що за мъж има до себе си? От Сите Чатър, сряда, 18 юли 1900 година. Пътуването до дома на семейство Скунмейкър на Пето и се стори безкрайно и никой не продума, освен Изабел, чието приказки почти не се разбираха, защото не спираше да хлипа. Подобно поведение беше сладникаво, тъжно и прекалено показно, поне според снаха й, и изцяло се дължеше на факта, че младата вдовица беше прекарала след обеда, преди съпругът й да се спомине, в открит флирт с разгонения художник Лиспенард Брадли. Тя обаче нямаше за какво да се притеснява, защото мъртвите съпрузи нямаше как да поискат развод. Хенри обаче можеше и Пенелопи го знаеше, още повече, че неодобрението на баща му вече не го спираше да предприеме подобна скандална стъпка. Уилям Сакхаус щеше да сложи Хенри на мястото му, но сега, след като синът бе господарят, можеше да прави каквото пожелае. И без това вече беше решил да напусне съпругата си, както бе съобщил на всеослушание преди старият да ритне камбаната, клюка, която вече се беше разнесла. Ако Пенелопи бе имала представа, че свекър е в толкова лошо здраве, нямаше да остане така дълго в коридора, притисната любовно до принца на Бавария. Нямаше обаче как да го промени и днес се опита да се държи като добра съпруга. Ролята не й беше по вкуса. Дори по времето, когато беше влюбена в Хенри, мисълта да се грижи костюмите му да са изгладени и прислужниците да му носят прясно кафе, някой да следи кореспонденцията му, я отекчаваше. Сега и се струваше малко обидно, чувстваше се като робиня, като момиче втора ръка, нещо, което не можеше да понесе. Но какво щеше да стане с нея, ако се лишеше от титлата госпожа Хенри Скунмейкър, при това, преди да е минала и година от сватбата, а и нямаше деца, които да затвърдят положението й. Положението, което си беше извоювала с много труд, имаше опасност да се изпари с последния дъх на Уилям Скунмейкър. Всички видни личности на Нью-Йорк се бяха събрали днес след обед, затова тя търпеливо и скромно остана до съпруга си. Беше сигурна, че по-късно ще си спомнят, че Хенър е бил този, който бе разгласил връзката си с госпожица Холанд. Ако обаче Пенелопи успееше да създаде от тях благоприятно впечатление, щеше да се наложи да поддържа този образ и в бъдеще. Дори не се бе замислила колко ще й е трудно да го постигне, докато не чу някой да я вика, когато слизаше от каретата. Да, обърна се тя. Денят преваляше и в сумръка и беше трудно да различи кой я е заговорил. Насам, госпожо Скунмейкър. Едва сега позна гласа и в следващия миг видя принц Фредерик, седнал в модерен файтон с вдигнат гюрук. Нямаше кочияж, стискаше юздите в едрите си ръце, облечени в ръкавици, сякаш впрягът всеки момент се канеше да поеме напред. Тя се озърна с надеждата никой да не е забелязал посетителя. Хенри вече бе напред, на стълбите на огромния семейен дом, а мащехата му се беше облегнала на него. Тя сведе очи и пристъпи. Не трябваше да идвате днес, рече младата дама и се окрукори, макар да бе свела скромно глава, а сините й очи заблестяха драматично. Не трябваше. Той се усмихна по типичния си сладострастен начин, но не се въздържах. Както и да е, сега ти си госпожа Скунмейкър и ми се струва, че имаш нужда от напитка. Наистина имам, отвърна и му показа какво усилие и струваше да не му се усмихне в отговор. Много предвидливо. Какво ще кажеш да те заведа на вечеря? От мен да знаеш, съпругът ти ще има предостатъчно работа с разни книжа и ще остане доволен, че съм се появил на време. Пенелопи изви едната си вежда и се престори, че размишлява. Мандаринено-оранжевата светлина на залязващия ден придаваше неповторимо очарование на лицето и челюстта на приятеля и от кралско потекло. Той се обърна към дома на семейство Скунмейкър с затулените в черно прозорци и я погледна отново. Тя много добре знаеше, че трябва да остане вкъщи, за да се занимае с съболезнователните писма, но пък Хенри не й беше казал и дума през целия ден и се чувстваше гневна, защото просто бе отритнато момиче на 18, което искаше всичко. Добре, след като настоявате. Но да знаете, че не е редно и го правя единствено защото сте в страната ни за възмутително кратко време. Бихте ли ме изчакали малко? Ненавиждам черните дрехи. Принцът подпря лакти на лакираната страна на файтона и заговори сериозно, с глас, какъвто тя не беше чувала досега.
ще те чакам цял живот. Тя му намигна и се обърна, за да последва съпруга си. Беше вече вътре, когато осъзна, че последните му думи бяха приповдигнали настроението й. Звезда, звезда, звезда. В късния следобед Пенелопи се надяваше Хенри да не забележи, че се е измъкнала от къщата, облечена в богато набрана рокля от ярко-червен муселин с диадема, обсипана с перли. По-късно, докато се носеше по дансинга в Шери, това вече не я интересуваше, защото кавалерът й беше изтъкнал многократно, че единствено кръгъл глупак би пренебрегнал такава прелестна жена, а тя си каза, че не би имала нищо против, ако Хенри бе тук да види, поне да мерне, възхитения поглед на Фредерик, който пълзеше по голите й рамене и финото, стройно тяло. Истината бе, че всички я зяпаха, и когато принцът отпусна ръка на талията й, тя долови шепота в заведението и се наслади на усещането, че всички отново я обсъждат. Фредерик беше в черен фрак, с пригладена назад коса, приличаше на Хенри, както и на всеки изискан джентълмен от висшата класа, само че притежаваше много повече качества от съпруга и я наблюдаваше с жадни очи. Наясно бе, че двамата са изключително красива двойка. Много преди да започне играта си, за да се вмъкне в една от най-старите и богати фамилии в Нью-Йорк, госпожицата беше създавала многобройни поводи за клюки, за да си достави удоволствие. Беше наистина възхитително да се носи по дансинга с такъв прекрасен господин. Музиката спря и тя забеляза, че дори разведената Луси Карне скри отвращението си. Много съм лоша, рече Пенелопи предизвикателно, докато той я водеше към масата им, където поне 8 ястия бяха поднесени на младата госпожа Скунмейкър, от които тя вкусваше съвсем по-малко. Надявам се сънародниците ти да не те съдят прекалено строго. Принцът изтегли стола и я изчака да седне, преди да се настани на своето място. Извади бутилката шампанско от сребърния охладител, поставен в средата на масата, и доля. Сините му очи се плъзнаха из ресторанта, пълен с кръгли маси и бухнали поли под тях, към веселите богаташи, облени от златистата светлина на Полилея. Принц Фредерик беше доволен. Разбира се, че ще го направят. Пенелопи нагласи белите ръкавици почти до лактите и опря брадичка на свития си юмрук. Беше изпила повече шампанско от обикновено и се усещаше нестабилна, тенът и със сигурност не беше добър и не и се искаше околните да забележат. Въпреки това завъртя чашата в ръка, преди да отпие. Горката ми госпожа Скунмейкър, подхвърли жално принцът. Непростимо тъжна е. Изобщо не съм тъжна, отвърна тя. Просто съм малко уморена. Денят ми се стори безкраен. Истина беше. Цял ден ми беше тъжно, чувствала се беше самотна и се наложи да се преструва. Освен това стоя права прекалено дълго, беше обула новите си черни обувки, кожени, с широка подметка, които притискаха палците й. Умората не я притесняваше толкова, колкото мисълта, че принцът може да я съжали, а тя не беше от момичетата, които понасяха някой да ги съжалява. В следващия момент обаче грижите й отлетяха, защото той отпусна пръсти на рамото й, спусна ги по ръката й, ноктите му докосваха леко кожата, стигнаха до копринената ръкавица и тя усети как цялата потръпва. Отдавна не беше докосвана по този начин. Затвори очи, почти без да мисли, и откри, че изпитва непреодолимо желание той да я целуне отново. Това желание не бе продиктувано от намерението й да накара съпруга си да ревнува или да предизвика малък скандал. После усети пръстите му под тъмните кичури на духото. Нямаше да изглеждаш толкова тъжна, ако беше принцеса, подхвърли той. Едва ли други думи щяха да я накарат да изпита по-голяма сладост. Бяха изречени нарочно и оставиха у нея чувство на безпомощна отмала. Пенелопи отново се превърна в весело, безгрижно момиченце. Беше прекрасно, затова остана още няколко секунди с затворени очи и ресторантът се завъртя около нея, завихрен от чувство, което много наподобяваше любов. За пръв път от години реши, че има и пожелани титли от госпожа Хенри Скунмейкър. 30-та глава. Сержант Теди Катинг се върна от Тихия океан, поради което Джема Нюболт, за която се говори, че била първият избор за съпруга на единствения син на госпожа Катинг, вчера се усмихваше и си беше сложила изключително модерно боне, макар поводът да не беше подходящ, погребението на господин Уилям Скунмейкър. Из колонката игривият галант в Нью Йорк Империал, четвъртък, 19 юли 1900 година. Читателите обичат подобни неща, заяви застаналият край бюфета Дейбис Барнард, докато наливаше уиски в чашите с кафе.
Вестникарят говореше за подробностите около погребението, които Даяна му беше съобщила вчера. Той имаше драматично смръщено чело, тесен нос и беше изпънал жилетката като човек, който се радва на хубав живот. Според мен обаче, те ще проявят много повече интерес към личния живот на Даяна Холанд, Авет звезда илюстрации. Историите за теб, мила моя, спокойно могат да продават тиражи. Звезда Авет с Фехре. Пехре. Даяна се усмихна разсеяно от канапето край прозореца, където се беше разположила в дълга тъмно-синя пола и бледорозова блуза, която трептеше по финото и стройно тяло. Вече добре познаваше тесния апартамент на господин Барнард, разположен на третия етаж в блок на източна 16-та улица, и пукнатините по небесно-синята боя, и редиците литографии, скрили дупките, където е възможно, огромната купа отрязано стъкло на бюфета, боксьорските ръкавици, закачени над камината, която през лятото се използваше като склад за книги. В купчината имаше няколко, които тя възнамеряваше да спаси, преди да замине във вторник. Това са просто клюки, отвърна тя и се обърна към прозореца и белите облаци по бездънното синьо небе. Дейвис я погледна, после подаде и на нея, и на приятеля си, Джордж Грас, писателят, седнал на ракитов стол от другата страна на прозореца, чашите с кафе. Не вярвам на нито една дума, нали така, Грас? Грас сведе дългото си конско лице към чашата и отпи. Той целият приличаше на кон и дългите му крака бяха кръстосани като на непокист и нехрани майко. Пристигна преди половин час, а Даяна реши, че е грозен, но интересен тип. Вие двамата за какво говорите? Той протегна порцелановата чаша, за да чукне чашата на Даяна. Клюките са просто средство, за да се разсеят хората, които завиждат на малцината като нас, успели да опазят благородството в сърцата си. Даяна отметна назад глава, разсмя се, а късите и кадрици плиснаха около лицето. Същото това средство е купило уискито, което сърбаш, отвърна домакинът, но Даяна забеляза, че той няма нищо против добродушното заяждане. Дейвис обичаше да се шегува, че бил дръскач. Не мисли, че не съм благодарен, усмихна се Грас и показа по кафенелите си зъби. Изкуството не носи никакви пари. И още нещо, госпожице Холанд, продължи Дейвис, без да обръща внимание на посоката, в която приятелят му се опитваше да поведе разговора. Следващия път, когато решиш да бягаш на другия край на света, не ми го съобщавай с телеграма, в която молиш за пари и настояваш да пусна във вестника официалното ти алиби. След няколко дни тя пак заминаваше. Нямаше търпение. Имаше чувството, че са изминали години, откакто бе оставила насаме с Хенри, и бе истинско мъчение, че тайното им общество, съставено от двама, в момента е разделено. Вечер заспиваше, докато си представяше как ще се целунат, за да скрепят съюза си отново. А и напоследък, където и да отидеше, я следваха неодобрителни погледи и жлъчни подмятания, а майка й обикаляше къщата побесняла, в очакване историята да бъде официално публикувана и семейството им да бъде опозорено веднъж завинаги. Никак не й се оставаше в тази потискаща атмосфера. Виждам, госпожице Холанд, че се усмихвате. Острият поглед на Грас не се отделяше от нея. Даяна се опита да си придаде непроницаемо изражение, но блясъкът в очите я издаваше. Замисляте нещо. Не се сърдете, господин Барнард. Тя се обърна към стария си приятел, застанал зад ракитовия стол. Прехапа плътната си долна устна при мисълта за онова, което възнамеряваше да признае. Наистина съм намислила план за бягство. Къде заминаваш? Попита тъжно Дейвис. Отдавна подозираше, че обичта му не се дължи единствено на способността и да събира клюки за привилегированите в обществото, затова се стараеше да не подклажда интереса му. В Париж. Този път наистина. Сама ли? Тя се изчерви. Не задавай подобни въпроси, намеси се Грас. Много скоро ще разберем, добави философски той. Ще продължиш ли да ми изпращаш телеграми, когато ядеш охлюви и научиш някоя тайна, свързана с романтичния живот на виконтеса Еди коя си? Няма, разбира се, гласът на Грас прозвуча развълнувано, когато се замисли над възможността. Ще бъде заета да пише романи. Щом се махне от тази потискащо пуританска страна, умът ти ще бъде свободен и ще може да прилее наблюденията си в герой с богата душевност и засукани сюжети. Но какво ще яде, скъпи ми Грас?
Барнард се облегна на стената и скептично скръсти ръце на гърдите. Френзели и червено вино, чисто изкуство и мръсен въздух. Погледни я, изтъкана е от розови листенца. Светът ще се погрижи добре за нея. Ако ли не, сърцата ни ще бъдат трогнати от подобна великолепна трагедия. Той остави чашата и се наведе към младата дама. Даяна усети дъх на развален зъб. Изненада се от настойчивостта, с която той заговори, макар да знаеше, че би трябвало да се чувства поласкана, а пък животът наистина беше прекрасен. Мила моя, взела си чудесно решение. Тук щеше да се превърнеш в красива съпруга, която хората щяха да забравят след време. Там обаче ще можеш да разкриеш истинското си аз. От мен да знаеш, нито един американец не може да види какво представлява в действителност или да разбере страната си, докато е тук, сред бруталния хаос и трескавата търговия. Тук всичко е заличено. Сама ще го разбереш, когато заминеш. Франция е коренно различна, всеки уличен камък е изиграл роля в историята. Очите ти ще бъдат широко отворени. Той замълча, но устата му остана отворена за няколко секунди, а очите му блестяха напрегнато. Тя се постара да покаже, че оценява страстно изречените му думи. Искаше и се Хенри да е тук, да чуе тези думи за бъдещия им дом, да се развълнува, че ще види кълдърмените улици, ще опита френзелите и ще пие червено вино. После се замисли дали Хенри е много нещастен, дали Пенелопи наистина се държи безобразно и колко пъти на ден си представя Даяна съблечена. За широко отворените очи, обяви тя и вдигна чашата кафе. Всички отпиха. За широко отворените очи, повториха едновременно Грас и Барнард. Трябва обаче да ме уверите, господин Барнард, че ще ви липсвам, в противен случай ще плача всяка вечер, докато прекосявам Атлантика и ще се съмнявам в избора, който съм направила, продължи шеговито тя. А, госпожице Дай, ще ни липсвате на всички толкова много, че думите са безсилни да опишат чувствата ни. Барнард и Грас заговориха по други въпроси, а тя си представи малко прозорче над криволичеща тясна уличка, което отваряше всяка сутрин, когато тялото й, също както тялото на отпуснатия до нея Хенри, беше все още топло след сън. 31 глава. Когато една дама очаква раждането на първата си рожба, не бива да дава поводи името и да се споменава във вестниците и не се появява в обществото. През последните години някои жени приемат гости, макар да им личи, че са бременни, но аз лично не гледам с добро око на подобни прояви. Госпожа Л. А. М. Брекинрич, законите в изтънчените кръгове, стените бяха в наситено червено, а табанът беше скрит от бял покров. Виждаше се огледало с рамка и декоративна панделка, лъскавият скрин. Тя протегна ръце. Коремът и все още беше подут под халата, с който беше облечена. Беше лято. Усещаше се жегата. Челото й беше потно, капчици пот се бяха събрали и над горната й устна. Елизабет отвори уста и се опита да издаде някакъв звук с пресъхналото си гърло. Чувстваше се изтощена, не беше ставала дни наред. След това си спомни всичко. В кошмара, който бе сънувала, Сноудън се възползваше от семейството й. Крадеше пари от джобовете и ми отвличаше детето й в нощта. После дойде на себе си и го видя, но той никога не бе изглеждал толкова алчен и зъл. Скромните му черти внушаваха спокойствие, той напояваше кърпичка с прозрачна течност и я поставяше върху устата и носа и след няколко секунди всичко потъваше в мрак. Понякога я оставяше в съзнание за кратко, колкото да даде възможност на госпожа Шмидт да я изкъпе и нахрани. След това тя заспиваше отново и се пренасяше на място, където Уил се спускаше от небето, силен, както винаги, сега вече с крила, поемаше я на ръце и я отнасяше да види баща си, седнал на облак, докато ги наблюдаваше, пушеше лула и рецитираше дълги стихотворения. Понякога Теди поемаше ролята на Уил, сивите огрижени очи сменяха светло-сините, но и той я поемаше на ръце с същата ангелска нежност, вдигаше я от леглото и я отнасяше далече. Може би тъкмо за това не се изненада, когато чу познатия глас в коридора да настоява да я види. Но, господин Кътинг, както казах, не е редно един джентълмен да посещава жена в нейното състояние, особено когато не се чувства достатъчно добре, за да приема гости. Ако Елизабет беше будна, сигурно щеше да остане потресена от мисълта да ви приеме в спалнята си. Господин Кернс, разбирам притесненията ви и ми повярвайте, че нямам никакво намерение да обиждам вас или съпругата ви.
Само че Елизабет е една от най-старите ми приятелки, познаваме се още от деца, а съм в града съвсем за кратко. Известно ми е колко е добродетелна, но също така знам, че за мен ще направи изключение. А и след като съпругът ти ще бъде при нас, дори госпожа Хамилтън Бритфелд не би възразила. Очите на Елизабет бяха ококорени. Дишаше плитко и бързо. Зачака, вслушваше се да чуе още. Не чу нищо и се опита да изпищи, но гласовите и струни не се подчиниха. В този момент вратата се отвори и в измамно слънчевата стая влезе Сноудън, последван от Теди. Той бе най-хубавото, което можеше да й се случи. Погледна слабото, но изразително лице, типично за представител на висшата класа, тъжните сиви очи, зализаната с помада руса коса, но подстригана по-късо, отколкото преди, меките бузи, наскоро обръснати. Той чакаше търпеливо и любезно и тя забеляза, макар да беше в другия край на стаята, за да запази приличие, че е потресен от факта да я завари на легло или може би от мисълта, че е омъжена за друг. Прииска и се да заплаче, че го вижда с подобно изражение, макар да знаеше, че трябва да го помоли за помощ, и усети как гърлото й се свива. «Здравей, Лизи», започна тихо той. Беше облечен в униформа и изглеждаше толкова силен и хубав, толкова способен, че тялото й се отпусна. Беше дошъл за нея. Беше влязъл. Той щеше да разбере, че е в затруднение, щеше да я спаси. Елизабет раздвижи устни, но така и не успя да продума. «Помощ?» Опитваше се да изрече, но не издаде и звук, а Теди беше застанал толкова далече. Най-сетне успя да изграчи тихо, но звукът прозвуча като на непознат език. «Виждате ли?» Обади се Сноудън. Беше забелязал, че тя се мъчи и бързо пристъпи към нея, така че Теди да не може да я вижда и тя да вижда него. Наистина не е добре и почти не може да говори. Както сам казахте, познавате я много добре и сте свидетел колко е отпаднала. Моля ви. Страхувам се, че ще й докарате шок. След това се наведе над нея и се престори, че приближава лице към устата й, сякаш слушаше, но всъщност и запуши устата. Елизабет бе обзета от паника, тъй като усети, че Сноудън се опитва да я накара да мълчи, докато Теди излезе. Сърцето й започна да блъска неудържимо. Успя да изрече нещо като помощ, но думите бяха заглушени от дланта на Сноудън, притиснала удебеления език. Да, отвърна Теди. В гласа му прозвуча очудване, сякаш не можеше да повярва, че пред него е момичето, на което неведнъж беше предлагал брак. Наистина съм нетактичен. Извинете ме. Сам ще изляза. Не, опита се да изкрещи Елизабет, но съпругът ти попречи. Стъпките на Теди се отдалечаваха. Тя примигна и снова да не погледна в бесен, но търпелив. Изчака още малко, преди да й даде възможност да си поеме въздух през носа. Чу как Теди слиза по стълбите. Сноудън вдигна ръка от устата и тя понечи да извика. Само че съпругът ти се оказа бърз и другата му ръка беше готова с пропитата с прозрачната течност кърпа. Споменът за Теди, застанал на вратата като нейн спасител, бе все още жив. Всъщност, той вече беше до вратата, а нейните очи се затваряха и всичко наоколо потъна в мрак и топлина. 32 глава. С смъртта на Уилямса. Скунмейкър градът изгуби един от най-ценните принцове в света на търговията. Едва навършил половин век, господин Скунмейкър правеше щедри подаръци на много нью-йоркски институции и задължително присъстваше на социалната сцена. Говори се, че е оставил на втората си съпруга, с моминско име Изабел Дефорт, от която няма деца, и на дъщеря си Пруденс, по 100 000 долара, което, макар да е чудесно наследство, си остава едно нищо в сравнение с останалата част от неговото състояние, което ще бъде наследено от сина му Хенри. От първа страница на Нью Йорк Таймс, петък, 20 юли 1900 година. Благодаря ви, Господа. Хенри беше застанал на прага на семейния дом, натъпкал ръце в черния си панталон, пребледнял след събитията от началото на седмицата. Баща му беше оставил много по-голяма собственост, с много повече отговорности, отколкото предполагаше, затова прекара дни наред в опити да разбере всичко. Струваше му се, че баща му притежаваше значителна част от всичко в града, може би дори в страната. Сега всичко беше негово, както и къщата с театралните стълби от Варовик. Смрачаваше се и каретите на многобройните сътрудници на баща му чакаха край тротуара. Тези мъже бяха дошли да проверят какво ги очаква, как ще се отрази катастрофалното събитие на интересите им.
Благодаря, господин Скунмейкър, казваше всеки от тях, докато се изреждаха един след друг. Потупваха го съчувствено по рамото, стискаха му ръката, докато излизаха до един с черни шапки и сака и се отправяха към каретите си, където ги чакаха кочияшите. Вече започваше да се ориентира коя физиономия на кое име отговаря. Успя да ги успокоиш, подхвърли Джеремая Лоренс, застанал до Хенри, след като другите се отдалечиха. Ръкавите на адвоката бяха навити до лактите, все едно белеше царевица. Мислят, че съм твърде млад, въздъхна Хенри. Той също беше свалил сакото си и сега беше по черна жилетка върху ризав цвят слонова кост, с разкопчана яка. Вечерта беше задушна и той чуваше високото гукане на влюбен гълъб, на ежил пер, докато пляска с крила някъде над тях. Да, истина е, че когато пристигнаха, те имаха закутре. Според мен обаче ти ги изненада. Представи се като сериозен човек, който обръща внимание на подробностите около имота, останаха силно впечатлени. Изненадах ги, че съм тук, отвърна сухо Хенри. Лоренс се разсмя и отпусна ръка върху рамото на Хенри. Те много добре знаеха, че не си длъжен да оставаш. Можеше да обърнеш гръб на досадната работа и пак щеше да си безобразно богат човек. Мина ми през ума, призна Хенри, но все някога на всички ни се налага да пораснем, нали така? Точно така, сега бе ред на Лоренс да се намръщи. Но не всички го правим. За пръв път този ден по лицето на Хенри се разля усмивка. Баща ти беше убеден, че ще се справяш добре в бизнеса, продължи Лоренс и отново стана сериозен, докато преценяваше Хенри така, сякаш не беше на 21. Мисля, че щеше да остане доволен от начина, по който се държиш. Думите шокираха Хенри точно толкова, колкото и когато ги чу от мащехата си. От тогава беше преповторил безброй пъти споровете с баща си, търсеше скрити издайнически знаци, струваше му се, че долавя добре прикритата му обич, въпреки това си оставаше очуден. Седмицата след смъртта на стария не беше най-подходящото време да подлага под съмнение тайната му вяра или благородство и си каза, че може би по-възрастният Скунмейкър основателно му е имал доверие. Значи не от недоглеждане съм получател на завещанието му. Все заплашваше да ме обезнаследи и мислех, че вече е направил нещо по въпроса. Баща ти не допускаше никакво недоглеждане. Никога, разсмя се Лоренс. При теб ще бъде съвсем същото. Ще се погрижа за тази работа, въпреки че очаквам след време да започнеш да ме критикуваш за гафовете и грешките ми. Последните дни бяха дълги и тежки за теб. Вече се погрижихме за наследството на стария. Сега идва време да си починем и да си налеем по чаша. Може би преживяното през тежката седмица се беше отразило по фините черти на Хенри, защото Лоренс бързо промени изражението си. Ти, млади човече, можеш да пийнеш с приятели или с госпожата. Хенри се разсея, когато се сети за Даяна. Двамата тайно си бяха изпращали бележки, но така и не се бяха виждали от погребението на баща му. Той често си представяше лъскавите й очи и хитра усмивка, въпреки това усещаше как го завладява желание да въдвори ред в живота си. За негова изненада, дните на отговорности, отговорите, които му се налагаше да дава на хората, особено след като откри, че те се вслушват в думите му, се промениха много. Никак не му се искаше да влияе на това чувство, което бе съвсем ново за него, и в момента нямаше желание да се разсейва. И твоята компания не е лоша, отвърна след малко той. Двамата бавно вървяха по мраморния пот към главния коридор, облян в златистата светлина на полилеите. Зад тях един от прислужниците заключи вратата. Проблемът е, че не ми е до празнуване. Не, господине, не, разбира се. Прибирам си нещата от кабинета и продължаваме утре. Благодаря ти, Лоренс, наклони глава Хенри, стисна ръката на адвоката и я разтърси. Възрастният господин си отиде и младият Скунмейкър бавно пое по коридорите на къщата, качи се по стълбите, макар да нямаше представа какво да прави. Можеше да отиде където пожелае, но тези стени и този покрив бяха негови. Докато минаваше по край големия хол, където госпожа Уилям Скунмейкър приемаше гости в понеделниците, чу тихия плач на младата вдовица на баща си. Изабел. Повика я и пристъпи към канапето, където тя се беше свила, потънала в черния креп, заровила лице във възглавниците. Коленичи до нея и отпусна ръка на рамото и с мисълта, че не за пръв път тази седмица му се струва, че мащехата му се е смалила през изминалите дни. О, Хенри!
видя само половината от лицето й, защото беше покрила устата си с ръка, когато обърна уплашените си очи към него. Ръкавиците й бяха потъмнели от сълзи, очите й бяха подпухнали от тъга и самосъжаление. Какво ще стане с мен? Русата й коса, която тя поддържаше грижливо накадрена, беше прибрана под вдовишко боне. Когато я видя в траурни дрехи на мястото, където беше приемала гости, сред смях и веселие, разбра, че се чувства принизена, може би завинаги, усети страха й, да не би да изгуби положението си. Спомни си колко пъти беше предизвиквал баща си, как го беше дразнил, докато накрая не го завладя чувство за вина. Никога не бе поемал отговорност за богатството на семейство Скунмейкър, но за добро или зло сега щеше да се справи. Ужасен период, започна бавно той. Не го биваше да успокоява хората, но почувства, че трябва да каже нещо. Ще видиш, че след време отново ще събираш гости в понеделник, ще се обличаш в красиви рокли, които няма да са черни. Ти си госпожа Уилям Скунмейкър и трябва да продължиш, също като мен. Тя завъртя бързо очи. Подсмръкна, след това се опита да изсуши буза с опакото на ръката си. Може ли да остана тук? Разбира се. Значи ще задържиш къщата. Струва ми се, че татко би искал да я запазя. Тя кимна в знак на потвърждение. А аз го искам, добави тихо той. Лицето й се сгърчи, тя си свали ръкавиците, като изтегли всеки пръст малко грубо и ги захвърли настрани. После притисна длан към гузата на Хенри. Той се оказа прав за теб, Хенри, рече тя и успя да си наложи да не заплаче отново. Моля те, бъди така любезен и ми помогни да си легна. Щом Хенри изпрати мащехата си до стаята и повика прислужницата да я преоблече, отиде в стаята, която му служете за кабинет, където държеше канцеларската си хартия с монограм. Намираше се непосредствено до стаята, в която на времето спеше, но тя сега беше на Пенелопи и както трябва да се предполага, беше в бяло и златно, сякаш Мария Антуанета я беше обзавеждала специално за децата си. Под вратата не се процеждаше светлина, както и през последните няколко дни. Слугите му казаха, предпазливо, че от вторник насам съпругата му се прибирала късно, спяла до обяд, обличала се и излизала отново. Придаваха си угрижен вид, но за Хенри това бе просто поредният знак, че животът му поема по съвършен, макар и невидим път. Запали лампата и потърси лист с монограм. След това набързо написа бележка, моя Даяна, кога можем да се срещнем? После отиде да потърси кой да я отнесе. 33 глава. Семейството на Еверет Бушар има удоволствието да ви покани на сватбата на госпожица Каролина Брот и сина им, господин Лиланд Бушар, в църква Грейс, на 22 юли 1900 година, точно в 1 часа. Камбаните възвестиха един, но всички видни, елегантно облечени, безобразно богати люди с великолепно украсени шапки, заели места в църквата Грейс, седяха тихо в очакване да станат свидетели на брака на момче от техните редици и нова появилата се наследница. В малката стая отстрани на църквата, която Айзак Филипсбък беше украсил като будуар на гостуваща принцеса с меки кресла и цветя навсякъде, цареше вълнение. Все едно физическото тяло на Каролина всеки момент щеше да се възвиси и да се понесе с вятъра. Това не беше трепет и страх от предстоящия брак с Лиланд, за тази част нямаше търпение, още повече, че през последните дни бяха разделени, за което настоя старомодното му семейство и което булката и младоженецът едва изтърпяха. Страхуваше се да не направи гаф в момента, когато и предстоеше най-великата стъпка. Госпожице Брод, готова ли сте? На драмото й, в огледалото с златна рамка, беше високо и толкова тежко, че се наложи трима мъже да го вдигнат и поставят на място, се беше изправил бък. Очите й, по-светло-зелени от обикновено, се насочиха към него. Старинната дантела я обгръщаше чак до брадичката и китките. Колан от бял сатен, бродиран с перли, подчертаваше талията й, надолу се стелеше набрана полаз дълъг вуал, достоен за нечия коронация. Тъкмо заради вуала и полата не беше сядала от няколко часа и сега усещаше как краката й отмаляват. Тъмната й коса беше разделена на път в средата, покриваше ушите и бе събрана в нисък кок. Бели цветя и мънички диаманти украсяваха диадемата, която държеше вуала на главата й. Младоженецът, продължи тихо той, ви очаква. Добре ли изглеждам? Знаеше, че изглежда превъзходно. Струваше й се,
че през последните няколко дни всички остри ръбове във вида й са били загладени така, че оригиналното и неповторимото у нея можеше да блесне. Тъмните лунички по бледото и лице вече не й се струваха недостатък, а белек на неповторимост. Бък, който сигурно знаеше какво изпитва, се приближи до нея и постави ръка на рамото й. Ти си най-прелестната булка, която съм виждал, успокои я. А знаеш, че съм посветил много часове на дамите, преди да тръгнат към алтара. За пръв път този ден тя се усмихна при мисълта, че Бък я сравнява с Пенелопи Скунмейкър, но съзнаваше, че й дължи много, а и тя сигурно чакаше сред гостите на Лиланд, затова не остана да се наслаждава повече на комплимента. Не можеше да си го позволи в ден, важен като днешния. Прехапа долната си устна и прошепна. Мисля, че съм готова. Всичко се подреди, напомни си тя. Мадам Бристед беше завършила и нейната рокля, и прасковено-розовите рокли конфекция на шаферките, за Кати и Беатрис и Елинор Уетмор и Джорджина Вриуолт, тъкмо на време. Вестниците обстойно бяха писали за великолепната двойка. Дори Господ беше благосклонен и я беше дарил с чудесен ден, непрекалено горещ, в който златният диск бе единственото петно на безоблачното небе. Беше успяла да осигури присъствието на сестра си, макар че това означаваше да покани госпожа Кар. Клери помогна да се облече и сега беше застанала настрани и наблюдаваше последните минути преди началото на церемонията, обзета от страхопочитание. Скоро бракосъчетанието щеше да приключи и Каролина щеше да бъде госпожа Лиланд Бушар. С съпруга и щяха да слязат по стълбите пред църквата, усмихнати щастливо, доволни от великолепното време. Всички надути нюйоркчани, които и се искаше да впечатли, щяха да я съдят, някой нямаше, все едно и беше, осъзна неочаквано, защото след няколко дни щеше да е на кораб и да пътува на меден месец към Европа. Бък обърна гладкото си бузесто лице към нея. Да повикам ли господин Бушар? Щом тя кимна, Бък повика двете прислужници с махване. Клер не срещна погледа на булката, докато отстъпваше към тясната арковидна врата. Сестрите не си бяха казали почти нищо, защото цяла седмица бяха заобиколени от хора, но Каролина забеляза погледите на по-голямата сестра и разбра, че се радва на вълшебния край, въпреки че дори на този ден беше облечена в семпла черна рокля. Беше сплела рижавата си коса и си беше сложила повече украшения от обикновено, а това означаваше много. Важното бе, мислеше си по-малката, че Клери наблизо ще присъства, когато последният член от семейството й се омъжва. Каролина нямаше баща и съответно бащата на годеника и щеше да участва в церемонията. Замисли се стъга за господин Лонгхорн, колко щеше да му бъде приятно да я предаде, а след това и за собствения си баща, когато едва помнеше, който със сигурност щеше да остане шокиран от новината, че по-малката му дъщеря се беше уредила толкова добре. Неочаквано почувства, че няма търпение церемонията да започне, и усети, че всеки миг, който я делеше от тази първа целувка с съпруга й, бе истинско мъчение. Усмивката, която отправи на Бък, огря лицето й. Боже, госпожице Брод, наистина сте прекрасна булка. Усмивката на Каролина угасна, когато въгъла на огледалото мерна как се появи не бъдещият и свекър, ами познатата фигура на Тристан Ригли. Беше облечен в черен фрак, сива жилетка и официална риза с обърната яка, също като гост на изискана сватба. Дрехите му стояха добре, а благодарение на красивото лице, вероятно хората го мислеха за един от кумовете, продукт на някое известно и влиятелно семейство. Как влезе тук? Прошепна тя. О, госпожице Брод, отвърна той небрежно. Цял Ню Йорк знае, че днес е сватбата ви с Лиланд Бушар в църква Грейс. Просто влязох, заедно с останалите ти приятели. Да не би да си мислеше, че ще се отървеш от мен с подаяние от $20, все едно съм някой, който ти е опаковал вечерната рокля. Доволната му победоносна усмивка не изчезна, докато говореше, но Каролина долови заплахата в думите му. Напусни веднага, изсъска тя разтреперена. Свекър ми ще дойде всеки момент. Няма да е прилично да те завари тук. Няма да е никак прилично. Само че той все още не ти е свекър. След малко ще бъде, сопна му се с надеждата той да не забележи как трепери гласа ти. Добре. Прецених, че заслужаваш да те предупредя, че съм тук, и ако свещеникът попита, когато му дойде времето, дали някой не знае причина, поради която не бива да се венчаете, може да преценя, че е редно да проговоря. Не.
Каролина откъсна поглед от отражението си и се обърна към Тристан. Не можеш. Не дай. Не дай ли? Тристан изви светлите си вежди. Защо да ти правя тази услуга и да крия, че си бивша прислужница, лъжкиня, а състоянието ти е придобито в резултат на срамна връзка, след като ти се държа толкова студено с мен? Не е била срамна, отвърна тя и бузите й пламнаха. Имаше един факт от личната история, който я превръщаше в съвършената булка, а той беше, че когато застанеше пред ултара, щеше да е все още невинна. Гневен инстинкт се надигна в нея при мисълта, че Тристан ще я лиши от бъдеще. Не съм аз този, който ще отсъди, свира мене мъчителя ти. Какво искаш? Цялата трепереше и се опита да си напомни за самообладанието и решителността, които беше придобила заедно с накитите, картините, акциите и облигациите. Той нямаше да спре да я изнудва, но беше по-глупав от нея, а тя знаеше, че успее ли да се овладее, ще се справи с него. Не съм алчен, отвърна спокойно той. Просто искам компенсация за помощта ми да станеш богата жена. Каролина си пое дълбоко дъх през носа и си наложи руменината по бузите и да изчезне. Заговори бавно и сериозно, докато се вглеждаше в лъскавите очи. Кълна се, че ще ти се реванширам. Сега обаче те моля да си тръгнеш. В мига преди вратата да се отвори с трясък, Каролина забеляза по изражението му, че е успяла да го убеди. Щеше да си тръгне кротко и да я остави да се омъжи. Само че преди да си стиснат ръцете, от другото помещение се понесоха високи гласове. И двамата застинаха на място. Той не е важен, Лиланд, аз ще се погрижа. Сърцето й се сви, когато позна гласа на стария бушар. Ти обаче не трябва да виждаш булката. При цялото ми уважение, татко, тя е моя булка и ако подозирам, че някакъв стар обожател я преследва. Каролина разтвори устни. Може би, ако успееше да скалъпи нещо набързо, да измисли убедителна история, щеше да замаже положението. Преди обаче да й хрумне идея, Лиланд влетя в стаята и хвана Тристан за реверите, изтласка го назад и го подпря на огромното огледало. То потрепери и хвърли искри по каменните стени. Бащата на Лиланд и Бък стояха настрани и мълчаха. Мръсник. Изкрещя Лиланд. Широкото му лице беше по-аленяло, също като на годеницата му преди малко. Каролина разбра, че откакто бе видял красавеца в операта, не беше спрял да я ревнува и мисълта, че момичето му е принадлежало на друг, го беше вбесила. Гневните му очи бяха наситено сини. Дрехите и косата му изглеждаха по-добре от обикновено и тя си помисли, че независимо от всичко, той е великолепен младоженец. Как смееш да идваш в деня на сватбата ни? Как смееш да притесняваш годеницата ми, при това в Божия дом? Тристан го наблюдаваше объркан, обзет от страх. Погледна Каролина. Лиланд се надвеси над него, беше значително по-едър. За момент тя се разсея при мисълта, че първият мъж, когато бе целунала, и мъжът, за когото щеше да се омъжи, всеки момент щяха да се сбият и дори и стана приятно. Никак не е зле за момиче, на което допреди година никой не обръщаше внимание, мислеше си тя. Какво зяпаш? Изкрещя Лиланд на продавача от Лорд енд Тейлър. Каролина погледна Бък и стария бушар с надеждата двамата да се намесят, но нито един от тях не срещна погледа й. Лиланд удари Тристан в лицето с опакото на ръката си и разцепи устната му. Казвай защо си тук? Госпожице Брод. Обади се безпомощно Тристан. Тя обаче се разсея от кръвта, която се стече от устната на Тристан и покапа по снежно-бялата риза. Не й говори. Тристан започна да се съпротивлява, но Лиланд беше твърде силен. Двамата се блъскаха, след малко се подхлъзнаха и паднаха в краката на Каролина. Тя ги наблюдаваше, обзета от ужас, когато забеляза още кръв по бялата коприна, а перата и перлите започнаха да падат от плата. Моля те, Лина. Започна отново Тристан. Беше победен, противникът му беше притиснал главата му на каменния пот, в гласа му прозвуча фамилиарност, която подсказа, че двамата добре се познават. Лиланд го разтърсваше и блъскаше главата му в сивия каменен пот. Ако продължаваше, разбра тя, Тристан скоро щеше да изпадне в безсъзнание. Престани. Изплака младоженката и покри лицето си с длани. Лиланд бавно обърна сините си очи към бъдещата си жена. И тримата бяха задъхани. Не само роклята й, но и бялата официална риза на Лиланд беше смачкана и окървавена. Очевидно сватбата нямаше да се състои този следобед, не и след като дрехите бяха съсипани.
В продължение на няколко секунди той я наблюдава, преди да заговори. Защо, любов моя? Последва мълчание и годеникът и попита отново, той какъв ти е? Тя потри очи, но не направи нищо, за да промени нещата. Опита се да спре сълзите, поне за малко. Господин Бушар, господин Блък, бихте ли ни оставили? Помоли ги и отпусна ръце към талията. Истината прогаряше гърлото и усети как я завладява спокойствие. Тристан, върви си, вече стори непоправимото. Лиланд се изправи бавно и неуверено на крака. Мъжът, с когото се беше сборичкал, запълзя към вратата, изправи се и хукна. Бащата на Лиланд и Бък кимнаха един към друг и излязоха. През това време Лиланд не откъсваше очи от Каролина. Тя обаче нямаше сили да го погледне. Личеше му, че има много въпроси, но единственото, което произнесе, беше Тристан. Когато го видя в операта, ми каза, че е никой. Скъпи, започна тя и сведе очи към съсипаната рокля и стисна нервно ръце. Обръщението прозвуча фалшиво. Това не бе дума, която момиче като нея би употребило. Когато заговори отново, зазвуча естественият и глас, решена да разкаже цялата неподправена истина. Има някои неща, които трябваше да ти кажа по-рано. 34 глава. Изглежда топлината е повлияла на видните граждани, защото този месец се заредиха прибързани сватби, странни прически и непростимо поведение. Става въпрос за госпожа Хенри Скунмейкър, разбира се, която обикаля града в компанията на принца на Бавария, без дори да се прикрие или да съблюдава някакво приличие. Какви ли коктейли пият жените с съмнителна репутация? От Сите Чатър, неделя, 22 юли 1900 година. Госпожа Хенри Скунмейкър излезе доволна от готическата църква в долната част на Бродуей. Беше гордо усмихната и не обръщаше никакво внимание на шепота и съскането, които я съпътстваха навсякъде, нахлупила шапка с периферия, широка колкото раменете й, украсена с рози и панделки. Сватбата на Каролина Брод неочаквано беше отменена, но това не я притесни особено, тъй като туалетът и болеров цвят слонова кост с златни шевове и рокля с цвета на народ Креп Дешин, скроена така, че да подчертава тънката Италия, и стоеше съвършено и не беше похабен. Остана разочарована, че момиче, което беше допуснала до себе си, беше позволило да го сполети такъв срам, но не беше особено притеснена. Не я интересуваха и смръщените погледи на жени, които допреди седмица бяха на мнение, че е онеправдана в скандала, свързан с семейство Скунмейкър. Много скоро нямаше да има никаква нужда от приятелството им, нито дори от спечеленото с толкова труд фамилно име, което през последните няколко дни беше започнало да я дразни. Тези дни бяха опияняващи. С принца вечеряха заедно всяка вечер, след това оставаха до късно и танцуваха в заведения, където предлагаха студено и скъпо шампанско. Колко много от своите черти беше открила у този силен, великолепен благородник. И той, като нея, беше висок, тъмнокос, синеок и знаеше със сигурност, че човек трябва да се радва само на най-доброто в живота. Беше мечтала да срещне личност, равна и по външен вид, и като вкус, и като богатство, мислеше, че Хенри е мъжът за нея, но той не притежаваше нейната визия, а и вече нямаше значение, защото дори да я притежаваше, бе твърде късно, а и не можеше да я направи принцеса. Не е истинска. След като старият Скунмейкър е мъртъв, домакинството се разпада. Отбеляза Джема Нюболт, докато излизаше от църквата след Пенелопи, хванала под ръка по-големия си брат, Реджиналд, и макар да говореше тихо, знаеше, че ще я чуят. Пенелопи въздъхна шумно и сви рамене по начин, който показа на госпожица Нюболт, която все още не беше получила нито едно предложение за брак, макар всички да бяха единодушни, че е красавица, колко не се интересува от мнението й. През последните дни беше открила, че европейците поразяват конкурентите си много по-открито, с замахи не се тръшваха, когато мъж на жена решеше да се позабавлява. Нека си говорят, нали така казваше принцът, когато тя се опитваше да се преструва на скромна, а и вече беше започнала да мисли като него. Така възнамеряваше да говори от сега нататък. Младата госпожа Скунмейкър заслиза по стълбите на църква Грейс, без дори да се обърне и подаде ръка на кочияша, за да й помогне да се качи в лъскавия файтон. След това му нареди да я откара в Ню Недерланд. Късно същата вечер Фредерик й разказваше за зимния семейен замък в Алпите, където възнамеряваше да прекара Коледа на ски и да подари скъпи подаръци на многобройните си братовчеди.
подхвърли, че щял да прекара прекрасно, ако тя сподели празниците с него. До декември не оставаше много време, реши младата госпожа, когато си помисли колко по-широк и възхитителен ще стане светът ти. Освен това не беше от момичетата, които проявяваха търпение към онова, което искаха. На път към хотела надраска бележка до Хенри. Питър, обърна се тя към кочияша, след като й помогна да слезе, би ли отнесъл бележката на господин Скунмейкър? Да, госпожо, отвърна момчето. Всички го наричаха момче, макар да беше на възрастта на баща й. Кога да дойда да ви взема? Няма нужда да се връщаш. Оставаше и една единствена стъпка от съблазняването. Ярко-червените устни се разтеглиха в усмивка, когато подаде на Питър 50 цента. Сбогуваше се с него. Звезда, звезда, звезда. Апартаментът на принца беше с изглед към парка и беше обзаведен с великолепни антични мебели, които напомняха за британска ловна хижа от преди 100 години. Пенелопи беше опознала стаята през последната седмица, но никога не беше идвала по това време. Тежките завеси бяха спуснати и светлината се процеждаше колкото да освети масивните махагонови мебели и медни аксесуари. Остана на място и усети леко раздразнение, когато разбра, че обстановката не е подходяща да се покаже. Кожата й щеше да блести, червеното на роклята нямаше да изпъква достатъчно. Принцът все още спи, уведоми я прислужникът му. Беше англичанин, така и не успя да определи възрастта му, а пък се държеше и неприкрито враждебно. Да го събудя ли? Пенелопи слезе по четирите стъпала към хола, за да застане до прозореца. При това веднага, разпореди се тя и свали шапката, подхвърли я на един стол, тапициран в жакард в зелено и златисто. Мина внимателно по край помощни масички и гравирани пепелници, все едно вече и принадлежаха, и дръпна завесите. Така е по-добре, чу тя гласа на принца зад себе си, когато следобедната светлина нахлу в стаята. Иска ми се да се будя и да ви заварвам до себе си по-често, госпожо Скунмейкър. Тя се обърна и разтвори приканващо устни, Фредерик беше облечен в халат от винено червена коприна, пристегнат на кръста, а косата му не беше сресана. Стърчеше над челото като гъста четка. Халатът беше вързан небрежно и разкриваше значителна част от гърдите му. Наблюдаваше го и имаше чувството, че сърцето й ще изхвръкне, макар да искаше да се представи като напълно спокойна, а той й отправи дръзката усмивка, която тя вече мислеше, че е предназначена единствено и само за нея. «Ще ви бъде ли приятно?» Попита гостенката бавно и хищно. «Много». Прислужникът се върна и без да оглежда излишно принца и посетителката му, остави поднос с круасани, кафе, портокалов сок и бутилка шампанско на ниската гравирана масичка в средата на стаята. Фредерик благодари на прислужника и му каза кои дрехи да приготви за вечерта, която възнамеряваше да прекара с госпожа Скунмейкър. Англичанинът се поклони и излезе, а принцът взе шампанското. Изпаренията все още се виеха около гърлото на бутилката, сякаш сега я бе отворил. Той си наля, седна на канапето пред масата и се приведе напред. За нещата, които ми доставят удоволствие, рече Фредерик, вдигна високата тясна чаша и отпи. Пенелопи вдигна пръсти към фините копченца на късия жакет. Започна да ги разкопчава едно по едно и пусна дрехата на пода. Сега вече очите на Фредерик не се откъсваха от нея. Тя се разходи, спря и застана до него. Задържа погледа му. Посегна към чашата и я изпи до дъно. Отпусна се на колене пред него и го прегърна през кръста. Бездънните и сини очи бяха най-изразителни, когато някой ги гледаше отгоре. Преди да стане госпожа Скунмейкър, беше целувала само три момчета и единствено на Хенри беше позволила нещо повече. Вече усещаше близост с Фредерик, сякаш бе от мръсниците европейки, които си намираха любовници, когато им скимне, а искаше да му докаже, че двамата са си лика прилика. Примигна невинно към него. След това се притисна между краката му, приближи лице до неговото, готова за целувка. Последва възхитителен момент на колебание. Той се протегна напред, все едно се канеше да обхване лицето и с ръце, вместо това изтегли фибите от косата и така, че тъмните кичури се разтлаха като лъскава черна панделка по раменета й. Едва тогава притисна устни към нейните. Той беше едър, топъл и тя усети прилив на желание. Уверените му пръсти се спуснаха от косата и към гърба и я привлякоха. Така, заяви той, когато тя се озова върху него, ръцете му запълзяха под богато набраната пола. Май няма да имам нужда от дрехи за до вечера, нали така, принцесо?
35 глава. Седмицата беше ужасна и ми омръзна да те преследвам непрекъснато. Ако искаш развод, имаш го, няма да ти създавам трудности. П. Хенри бе чакал пред Грамър Си Пърк 17 в какво ли не време, но никога в толкова хубаво. Все още носеше желейната лента заради баща си и беше облечен в черно сако, с цилиндър, замислен над много по-сериозни въпроси от слънцето. От бележките на Даяна, написани с очарователния и разкривен почерк, разбра, че е добре дошъл по всяко време, да вървят по дяволите хората, но трябваше да се погрижи за твърде много неща и намери време едва в неделя. Чак когато натисна звънеца, се сети, че бе изминала почти цяла година, откакто бе стоял на същото това място, за да предложи брак с огромно нежелание на по-голямата сестра на момичето, което беше обикнал. Тогава беше дошъл по настояване на баща си, защото неделята беше денят, в който семейство Холанд приемаха гости, ако не се беше подчинил, един господ знае какво щеше да се случи. Слабо момиче Седри Заби се появи от другата страна на стъклото. Преди да поеме шапката му, той я сбърка с прислужницата, която се беше натъкнала на тях с Даяна след първата им нощ заедно. Запита се какво ли беше получила за издадената тайна и къде се намираше сега и дали е останала шокирана, когато е научила, че Пенелопи Хейс, която със сигурност беше платила скъпо и прескъпо за информацията, вече не се интересуваше от брака си. Поне така пишеше в бележката, сгъната в джоба му, която беше прочел безброй пъти. Тук ли е госпожица Даяна? Попита той. Да, отвърна неуверено прислужницата. Тук са и госпожа Холанд, и госпожица Едит Холанд, добави тя, сякаш бързаше да го предупреди. Бихте ли им казали, че господин Хенри Скун? Знам кой сте, господин Скунмейкър. Тя се поклони, все едно съжаляваше за признанието си и отиде до плъзгащата се врата, която изскърца, когато я дръпна. Той изчака да обяви пристигането му и пристъпи в малкия старомоден хол, където приемаха гости дамите от семейство Холанд. Я, Хенри, възкликна госпожа Холанд и се надигна от мястото си до прозореца. Едит, седнала близо до прашната камина, също стана, последвана от Даяна, която се беше сгушила в турския кът. Тя се надигна на лакти и му се стори задъхана и свежа, както винаги. Господарката на дома не беше заговорила с радост. Хенри се сети от начина, по който тя се поколеба, между тях беше персийският килим, изтъркан от многобройни крака, че е чула неприятните слухове за връзката му с Даяна. Тя, разбира се, не го показа явно. Моите съболезнования, продължи студено стопанката. Какво нещастие, обади се лелята на Даяна с глас, който прозвуча нежно в сравнение с този на съпругата на покойния и брат. Извини ме, че не можах да дойда на погребението, продължи госпожа Холанд, без да обръща внимание на другата жена. Прецених, че Даяна ще представи цялото семейство. Тя подсмръкна и той едва сега разбра, че майката не е знаела, че Даяна има намерение да отиде и ако е можела да се наложи, нито една представителка на семейство Холанд нямаше да припари до Скунмейкър, докато хората все още клюкарстваха за връзката им. Даяна го наблюдаваше с жадни, тъмни очи, които се стрелкаха ту към него, ту към майка й. Значи беше отишла да види как спускат баща му в земята, без позволението на майка си. С огромна изненада откри, че е възможно да я обикне още повече, когато си помисли за куража и да остане на погребението, малко настрани, но достатъчно близо, за да усети той присъствието й. Разбирам, че не само на мен ми е трудно, отвърна той. Всички претърпяхме значителни загуби. Разбрах обаче, че животът на Елизабет се е променил за добро, след като годежът ни не протече така, както бяхме планирали. Държа да кажа, че искрено се радвам за нея. Благодаря. За мен беше истинско облекчение, че семейство Холанд са изпратили представител на погребението на татко. Знам, че на него щеше да му бъде приятно, а за мен беше истинска радост да видя госпожица Даяна след месеците, прекарани във военна зона и след неочаквано сполетялата ни трагедия. Госпожа Холанд затвори черните си очи, усетила, че я лъжат, сетне погледна госта настойчиво. Хенри не трепна. Беше повел разговора както възнамеряваше и разбра, че издържа мъченията на госпожата като всеки способен мъж от своята класа. Ще й позволите ли да се разходи с мен в парка? Тя умее да утешава, а напоследък няма много утеха. Даяна вече беше скочила. Светлата памучна рокля скриваше загорялата й груд, той остана почти изненаден,
че я вижда в прилична рокля и забеляза колко косата й е пораснала и как се е накъдрила около ушите. Тя никога нямаше да си позволи да се съобразява с дрехите и щеше да се умее да съхрани момичешкия плам, който обожаваше у нея. Аз не контролирам дъщеря си, заяви сухо госпожа Холанд, едва успяла да прикрие раздразнението си. Ще я върна скоро, отвърна той и кимна вместо довиждане. Даяна грациозно заобиколи мебелите, но младият господин бе наясно как едва се сдържа да не се хвърли към него. Беше му необходима цялата воля, за да не се усмихне на късмета си, позволил толкова красиво момиче да се влюби в него. Струваше му се по-красива всеки път, когато се видеха. Последва я през плъзгащата се врата и остана да я наблюдава, докато си слагаше шапка. Тръгнаха през парка и тя го хвана под ръка. Беше също като разходката с Елизабет в деня, когато й предложи, и все още нямаше представа колко е прелестна сестра й. Тогава се държа безобразно, а сега всичко му се струваше напълно естествено. Много внимаваше да не фамилиарничи, защото майка й сигурно ги наблюдаваше от прозореца. Нямаше да има нищо против дори да не разменят и дума, стига да бяха заедно в този топъл летен ден. Завиха зад северо-западния край на парка и тя заговори много любезно. Колко жалко, че напоследък никак не ви виждаме, господин Скунмейкър, изрече го така, сякаш се забавляваше да се преструва от страх да не ги дебнат шпиони или клюкари. Искаше му се да се включи в играта, но тя го натъжи. Не намираше нищо смешно в разделата им. Неочаквано му се стори пълна загуба на време да говори по този начин и да се крие. Сигурна съм, че имате предостатъчно работа след това нещастно стечение на обстоятелствата. Погледна я, но почти цялото й лице беше скрито под шапката. Прииска му се да й покаже обичта си. Липсваш ми, признай. И ти на мен, отвърна тя със същия тон както преди, но после прошепна, нямаш представа колко много. Може и да знам, въздъхна той, когато влязоха през отворената порта към потъналия в зеленина парк. Под краката им хрущеше чакъл, докато минаваха по край пейките и цветните лехи, но не мога да понеса, че не си до мен. Тя се усмихна под шапката. Това го зарадва, макар да му се искаше да я погледне в очите. Много скоро, господин Скунмейкър, двамата с вас ще се качим на кораб към страна, в която не познаваме никого и ще бъдем само двамата. Хенър отчаян затвори очи. Ами, за това. Започна той. О, Хенри! Даяна спря и се обърна така, че най-сетне го погледна в очите. Не отлагай с още една седмица. Няма да издържа. Но вече всичко е различно. Не беше мислил предварително какво да каже и сега съжали. Предполагаше, че Даяна сама се е сетила какъв късмет ги е споходил. Всичко се подреждаше великолепно, но не можеше да изрече и дума. Истинска трагедия е, че татко почина толкова рано, но ако поне едно добро нещо излезе от нещастието, нека бъде това, че най-сетне сме заедно. Наистина заедно. Политическите му амбиции, влиянието му вече нямат значение. Сега, след като наследството ми е сигурно, няма причина да не се разведа с Пенелопи и няма защо да обръщаме внимание на старомодните клюкари, които ще измрат, преди децата ни да направят първите си крачки. Хенри се усмихна. Дори Пенелопи няма да ни пречи. Бръкна в джоба и извади смачканата бележка, която чете и препрочита, докато пътуваше към дома на Даяна. Тя я прочете, но дори след това остана навела очи. Даяна, прекрасно е, нали? Виж. Допреди седмица всичко беше сложно. Днес вече не е. Той посегна към малките й ръце и буквално изпя новината. Сега вече имам собствени пари, собствена къща. Всички ще правят каквото аз кажа. Ще те наричат госпожа Хенри Скунмейкър и ти ще станеш господарка на къщата. Тя най-сетне вдигна брадичка и срещна погледа му. Той изпита облегчение, когато видя лицето й, но остана объркан от безизразността му. Бъдещето, което описваше, беше толкова ясно, толкова прекрасно, поне според него, а любимата му изглеждаше объркана. Тя навярно полагаше усилия да разбере. Слънцето беше високо в небето и Даяна напрягаше очи. Нали това искаше? Попита след малко той. Хенри, извинявай, но... Отдръпна ръце от неговите. Не, не искам това. Искам. Искам. Челото й беше гневно сбърчено и в следващия момент той разбра, че тя не довърши изречението, защото всеки миг щеше да се разплаче. Нейното него парна, продължаваше да кънти в ушите му. Сякаш огромни цимбали бяха издрънчали в главата му.
Но. Започна той. Така и не довърши. Тя вече тичаше обратно и го остави сам и напълно объркан под лятното слънце. 36 глава. Преди година се носеха слухове, че госпожица Пенелопи Хейс и госпожица Елизабет Холанд не са най-добри приятелки, ами съперници за вниманието на годеника на Елизабет, Хенри Скунмейкър. Сега, след като госпожица Холанд е госпожа Сноудън Кърнс, се оказва, че по-малката госпожица Холанд е била съперницата на Пенелопи Скунмейкър и нищо не се е променило. Из светските страници на New York News of the World Gazette, неделя, 22 юли 1900 година. Даяна развърза шапката и я остави на бюфета до входа, където стоеше сребърен поднос с визитките на посетители, поканите за чай и музикални събития. След смъртта на стария Скунмейкър пристигаха все по-малко покани, може би заради слуховете за последните думи на Хенри към умиращия му баща. Даяна не се обърна, за да погледне през стъклото дали той я е последвал. Може би все още беше в парка, стоеше така, както го беше оставила, видимо състарен, сериозен джентълмен, както биха казали хората. Потръпна от желание да забърза навън, да го настигне и да го увери, че е негова завинаги, независимо от обстоятелствата. Вместо това остана в антрето, сключила вежди. Сведе поглед към роклята, в която беше облечена, розова, избрана сутринта на слуги от гардероба, а никак не й отиваше, защото приличаше на дреха на момиченце, облечена от жена, която наближаваше 20. След това се качи на горния етаж. Той й предложи тъкмо онова, за което бе мечтала, да покаже на Пенелопи и целия свят, че Даяна е била истинската му любов още от самото начало. Защо тогава сърцето й застина, а духът й потъна в мрак? Мисълта да докаже на Пенелопи, че греши, сега и се струваше глупава. Спря на горния етаж пред високия северен прозорец и погледна навън, към Хенри, който вървеше към каретата си с широки крачки. Скочи вътре бързо, все едно трябваше спешно да отиде на друго място. Госпожа Хенри Скунмейкър. Произнесе името на глас и се намръщи. Нищо не трепна при звука на гласа й. Тя се върна в малката си стая, в която си бе представила фантастичните места, които ще посети, хората, с които ще се срещне, как ще изглежда дъгата на живота и на биографа, който някой ден щеше да се заеме да опише преживяванията й. Може би всичко започваше сега, на това място. Тапетите бяха в бледорозово, имаше тясно легло от махагон, мечата кожа, на която се беше отдала на Хенри, бе все още просната пред камината. Важни събития се бяха случили между тези четири стени, само че те не бяха нищо в сравнение с историите, които сама измисляше, докато лежеше под ниския таван. Прииска и Секлер все още да работеше тук, щеше да я повика, червенокосата прислужница щеше да й помогне да се съблече и двете щяха да обсъждат любовта и съдбата, както и други теми, за които тайно подозираха, че не знаят нищо. Замисли се дали да не повика Гретхен, новата прислужница, защото копчетата започваха ниско под кръста и стигаха чак до врата и беше трудно да ги достигне. Само че всичко бе непоправимо променено, беше по-самотна от когато и да било, накрая се разкопча сама и остави роклята на стола до гравираната туалетка, където ангели и лилии прегръщаха старото дърво около огледалото. Имаше сребърна табакера, скрита сред парфюмите и пудрите на туалетката, извади малка цигара и я запали. Легна на пода, както беше в бели памучни кюлоти и корсет, украсен с бледо-синя панделка, и остави наблизо стъкления пепелник, който беше взела за спомен от сеньора Конрад. Отпусна глава на едната си длан, поедима и го изпусна бавно към гипсовия таван. Единствено за да открие Хенри, за да го опознае малко по-добре, за да стане негова любима, тя беше пропътувала огромно разстояние. Сега, благодарение на обстоятелствата, той беше единствено и само нейн, и то не тайно. Искаше да се ожени за нея. Защо тогава гърлото й се свиваше при тази мисъл? Запита се дали у нея не се крие някаква лошотия, която се стремеше към трудностите и отхвърляше всичко, което получаваше с лекота. Може би вроденият и драматизъм я тласкаше към беди, не й позволяваше да оцени онова, което имаше. Изпуши още една цигара, сетне и трета, докато не усети, че устата й е пресъхнала и гърдите я болят. Когато в пепелника се събра купчинка пепел, тя го вдигна, изправи се и отиде до леглото. Извади куфъра, готов за заминаването й, в който беше прибрала малко дрехи и един вълшебен мъжки цилиндър, и извади дневника си. Въздъхна шумно и се тръщна върху бялата ковертюра.
За момент се почувства като дете, дори малко глупаво, задето прекарваше след обеда по този начин, след като някъде в града богатият и любовник вземаше изключително важно решение, което щеше да окаже влияние върху стотици, може би дори хиляди хора. Щом започна да пише, усети, че думите се леят сами чак докато запълни страниците. В началото написа: интересно каква госпожа Скунмейкър щеше да излезе от нея. Злобна, лекомислена или в най-скоро време мъртва? Щеше ли да бъде суетна или може би щастлива, или пък хората щяха да я забравят бързо? Не, клюкарите и злобните матрони щяха да я осъдят, разбира се, защото тяхната памет е дълга и щяха непрекъснато да напомнят какво се е случило. 37 глава. Онзи, който настоява, че е най-добре да се казва истината, несъмнено е водил праведен живот, макар да не можем да си представим как би оцелял в общество като нашето, където външността и преструвките са всичко. Мейл Де Джонг, любовта и други лудори на известните фамилии от стария Нью-Йорк, беше станало три и Каролина бе свалила вуала, макар все още да беше с бялата рокля, прескъпия продукт на едноседмичен непосилен труд. Вече не се притесняваше, че ще смачка гърба и се отпусна на удобния стол, който Бог донесе в стаята днес сутринта. До нея беше оставен сребърен поднос, отрупан с сандвичи и чай, но тя не ги беше докоснала. Не можеше да сложи и залък в уста. Често бе чувала, че фините дами нямат никакъв апетит, но никога не беше изпитвала подобно нещо. Тревожните й мисли бяха насочени към Лиланд, където и да се намираше в момента. Когато останаха сами, тя започна да му обяснява кой е Тристан с намерението да му каже единствено частица от истината, да се усмихне и да се надява на прошка. Преди да се усети, му разказа всичко, дори му каза истинското си име, къде е родена, какво представлява истинското и семейство, че е била прислужница на високо поставена дама, как се е запознала с Лонгхорн. Той я изслуша внимателно, не пропусна нито една дума, а после заяви, съвсем спокойно, че иска да остане сам и да се поразходи. Щял да се върне. Обеща да се върне. Преди няколко часа тя се притесняваше да не сбърка нещо в облеклото, да не употреби някоя дума не на място. Не бе очаквала да се случи нещо толкова унизително. Почти не мислеше за презрението на високопоставените гости, нито пък за скандалната клюка, която щяха да отпечатат всички утрешни вестници. Ако можеше, щеше да размени цялото богатство на Лонгхорн за уверението, че Лиланд все още я обича. Беше готова да се откаже от къщата си, за да разбере къде е той в момента. Самотното очакване бе по-трудно, отколкото си беше представила. Хрумна й, че сестра е наблизо, че може би Клер, със своята доброта, ще й прави компания и ще я успокоява, докато младоженецът се върне. Заедно с признанието осъзна, че да помоли родната си сестра да присъства като необявена шаферка, е била отвратителна постъпка, заради която не заслужава милото отношение на Клер. Не изпитваше желание да плаче. Колкото и отчаяно да й се искаше да се докосне до Лиланд, част от нея се чувстваше спокойна през часовете на очакване. Откакто стана Каролина Брод, всяка минута беше обсебена от параноя, че някой от миналото ще издаде тайната й, ще разкрие, че е непохватна, долна слугиня. Сега обаче сама призна всичко пред единствения човек, чието мнение имаше значение за нея, и фактът, макар и ужасен, я караше да мисли, че ще успее да си стъпи на краката. Стаята беше тясна, тиха, но таванът беше висок, величествен, както в катедрала. Сега беше моментът да се помоли, но не знаеше как. Дори без да го моли, Лиланд спази обещанието си. Влезе в стаята, този път не беше толкова развълнуван, а лицето му и се стори посивяло. Тя погледна черното сако и фината официална риза, която макар и смачкана, и оплескана с кръв, все още стоеше добре на едрото му тяло. Известно време и двамата мълчаха. Госпожицата се изправи и роклята прошумоля. Шумът, който издаде фината, скъпа тъкън, и се стори неприличен в монашеската тишина на стаята, в неловкостта, възцарила се в душите и на двамата. Мъжът, който трябваше вече да е съпруг, я погледна със светло-сините си очи, но изглежда го разкъса болка, защото ги изви настрани. Каролина. Започна той в момента, в който заговори и тя. Извинявай. Няма защо. Какво? Сърцето й, както и всяка нежна частица от нея се устреми напред, сякаш подета от летен бриз. Разбирам, продължи той тихо, примирено, свел очи към пода.
Разбирам защо си излъгала коя си и какво представляваш. До някъде мисля, че е изключително дръзко да подведеш лигльовците и да ги накараш да мислят, че си велика, също като тях. Наистина ли? Прошепна тя, пристъпи напред и отново чу как в устата й прошумоля по каменния пот. Сенките по лицето му я побъркваха, защото единствено искаше да го види ясно, да му разкрие истинското си аз. Да, но пък тези хора никога не са ме впечатлявали особено, а аз не съм се интересувал кой знае колко от партитата и дрехите им, от разговорите с тях. От край време знаех, че си различна, и тъкмо за това те пожелах. Вървях часове наред и се питах дали ако ми беше казала още от самото начало, че си била прислужница, а не наследница, щях да се влюбя в теб по същия начин. Сега вече вдигна лице така, че естествената светлина от високия прозорец разкри чертите му, когато я погледна право в очите. Сигурно щях, Каролина. Щях да те обикна, независимо от всичко. Тя разтвори устни и чу звук, който и се стори напълно необичайен, нещо между гъргорене и кикот. Искаше и се да му каже нещо също толкова красиво като думите, които той изрече, но очите й се напълниха със сълзи и никакви думи не бяха в състояние да изразят обзелите я чувства. Започна да си представя брачна церемония в тесен кръг, може би на борда на кораб, докато двамата с съпруга й отплаваха от града, злобата и завистта. Трябваше да ми кажеш още от самото начало или поне, след като се поопознахме. Той стисна ръцете и бързо ги пусна. Но да твърдиш, че си единствено дете, след като имаш сестра. Да преследваш Лонгхорн, за да се облагодетелстваш финансово, колкото и незначително да е била в началото. Оказва се, че си раснала съвсем близо до мен, а си крила всяка частица от живота си, буквално си го заличила. Лъгала си ме толкова дълго, че не мога да ти го простя. Не. Моля те, изхлипа Лина. За броени секунди беше настъпил непрогледен мрак. Тя се хвърли напред, протегнала ръце към него, а той я прегърна и тя се отпусна на гърдите му. Сълзите й рукнаха и цялото й тяло беше разтърсено от ридания. Мокреше ризата му, но това никак не я интересуваше, а и той, изглежда, нямаше нищо против. Когато се поуспокои, макар да бе раздрана от силна болка, той я залюля. Обичам те, изплака тя по глупавия си, напълно безполезен начин. Аз също те обичах, отвърна той, после и двамата мълчаха дълго, напълно неподвижни. Тя се радваше, че той я е прегърнал, но усети колко различни са чувствата му. Докато той не я отблъснеше, тя щеше да притиска лице на гърдите му и да се опита да извлече утеха, защото съзнаваше, че разрухата в нея и около нея бе едва началото. 38 глава. Истерията е често срещано състояние сред жените във висшето общество. Симптомите включват нервност, склонност към припадъци, недостиг на въздух, безсъние, раздразнителност и тенденция да създават неприятности. Шарлатаните предписват сензорна депривация, звезда и всякакви амулети. Най-доброто лечение е да се приемат богати храни, да се прекарат няколко стотин часа на легло, след което нежните цветя ще се надигнат, за да пият чай свежи и здрави, както винаги. Звезда предумишлено лишаване на физическите сетива от достъп до сигнали от външния свят. Б. Пехре. Здравен наръчник за дома на всяка жена, издание 1897 година. За Елизабет нямаше ангели дори сред обгърнатия в облаци дълбок сън. Докато беше в съзнание, плачеше и не спираше да се моли. Опитваше се да убеди сама себе си, че всичко е най-обикновена заблуда, да повярва, че единственото желание на Сноуда не тя да си почине. След това обаче виждаше жестокостта и спокойствието, с които я упояваше отново и отново и си спомняше, че и преди е убивал хладнокръвно и пресметливо. Бе напълно сигурна, че не греши. Баща й сигурно се е борил, а тя бе станала свидетелка как Уил посрещна смъртта с същата смелост, с която се отнасяше към всичко в краткия си живот. Сноудън изобщо нямаше да се затрудни, щеше да представи нещата така, сякаш е починала по време на раждането, а после нямаше да му е никак трудно да манипулира наследника на всичко, което притежаваха семейство Холанд. Кой би се усъмнил, че детето не е негово, след като нея я заровеха в земята и вече не можеше да проговори? Минаваше полунощ, когато тя широко отвори очи и съзнанието се върна като ледена пелена. Не можеше да определи кое време е. Сърцето й, преживяло толкова мъка, блъскаше като упорита машина. П.
Първо се върна споменът за някои мъчителни факти, последваха чувствата, които я разтърсиха чак до върховете на пръстите. Беше жадна, гладна и би се зарадвала да види нечия усмивка, но много по-силно бе желанието и да стане от леглото и да се измъкне от къщата. Всичко около нея беше размазано, неясно, с размити цветове. Примигна с усилие, опита се да различи очертанията на предметите в стаята и да помисли кое е най-доброто за нея. Знаеше, че няма да има много шансове като този, някакво шесто чувство я бе накарало да се събуди тъкмо в този момент, а съпругът и не би допуснал никаква свобода. В сънищата Теди беше дошъл да я спаси, но в истинския живот той бе стигнал едва до вратата и чувството му за приличие не му бе позволило да разбере какво става. Единственото, което мислеше, беше стълбите, вратата, улицата. След това отметна завивките и пристъпи напред, макар краката й да трепереха. От край време ходеше с лека стъпка. Това бе едно от красивите неща, които пишеха за нея по страниците на клюкарските вестници. Плъзгаше се изключително грациозно по дансинга, никой не усещаше присъствието й, същевременно не смееха да откъснат очи от нея. Тези качества на Елизабет Холанд щяха да й послужат и сега, докато пристъпваше като призрак по коридора. През прозорчето над входната врата се процеждаше лунна светлина. Наоколо цареше мрак. Може би, помисли си, когато излезе на площадката на втория етаж, възпитанието и обучението да стане достойна за брак дебютантка, един ден щеше да й помогне да се превърне в умел крадец. Това беше лекомислено, положението й беше изключително сериозно и се запита дали прозрачната лепкава течност, с която с ново дън напояваше кърпичката, преди да я притисне към устата и носа й, не я беше накарала да оглупее, освен че я приспиваше. При тази мисъл сърцето й се поуспокои, докато стоеше на най-горното стъпало. В следващия миг чу проскърцване и инстинктите й заработиха. Знаеше, че е сноуден, макар да не виждаше почти нищо. Лъч лунна светлина освети шишенцето с прозрачна течност, което той носеше. Значи възможността й се беше предоставила единствено защото той беше закъснял да я упои. Завладя я омраза, когато си спомни колко долни и гнусни са намеренията му. Мъжът, за чийто дом беше дала клетва, и пред Господ, и пред свидетелите, да се грижи до края на живота си, имаше една единствена цел – да заличи семейството й. Никога не бе изпитвала ярост, както сега. Тя премина през нея като заряд електричество. Представи си изражението на Уил, преди да издъхне, уплашен, объркан, тялото му сгърчено от болка. Сноудън наближи последното стъпало и забави крачка, може би защото тъкмо се беше събудил. Сега вече го видя и забеляза сведените надолу очи, да не би да се спъне или подхлъзне. Не я беше забелязал, но тя беше спряла дори да диша, когато го чу да приближава. Затова пък той дишаше бавно и равномерно, също като човек, който спи спокойно, с чиста съвест. Все още не я беше видял, когато тя стисна парапета. Той дори не предполагаше, че е възможно съпругата му да е тук, станала, нащрек, затова щом я видя, се опули и не реагира дори когато тя протегна ръце и с всички сили го блъсна в гърдите. Не можеше да има спор кой от двамата е по-силен. Той беше едър мъж, а тя дребна, сега вече тромава заради големия корем. Яростта обаче я беше заредила с сили, може и да беше инстинкт на вълчица, а може и Господ да й бе протегнал ръка, за да я спаси от смъртна опасност. По-късно, когато тялото й не беше така разтърсвано от ужас и чувства, тя щеше да осъзнае, че Уил е бил до нея, също като крилатия ангел, когато беше сънувала, за да я защити за последен път. Силата й беше ненадейна и огромна. Пантофите на Сноудън се подхлъзнаха на стъпалото и той размаха ръце. Очите му щяха да изскочат, докато гледаше дребната жена, която бе успявал да държи в подчинение с лекота дни наред. Сега обаче беше късно, защото земята го теглеше надолу с страшна сила и не му готвеше нищо добро. Той тупна в основата на стълбите с трясък и пукане на счупени кости. След това Елизабет си пое няколко пъти дъх, но така и не успя да се успокои. Постави ръка на корема, за да се опита да спре трепета. Останалата част от нея не беше важна. Пристъпи на пръсти, за да провери какво е сторила. 39 глава. И представяш ли си как въпросните жени ни наблюдават за удоволствие, наричат ме втора съпруга и критикуват уменията ми на домакиня? Нямам желание да участвам в подобна игра, не желая и да вкусвам подобно отношение. Не мога да живея без теб, но също така не мога повече да остана тук. Ела с мен в Париж.
Ще те чакам на кей утре, за да се качим на обедния кораб. С цялото обожание, на което е способно трепнещото ми сърце, Дехе. В понеделник вечерта Хенри беше надвесен над документите, свързани с вложенията, които баща му беше направил в железниците, а когато първите розови отблясъци на зората разсеяха мрака, двамата с господин Лоренс бяха наясно с всичко и той бе готов да премине към по-важни документи. Тревожеше се за Даяна, мина цял ден, откакто избяга от него, и нямаше търпение да й покаже, че между него и Пенелопи всичко е свършило, при това напълно официално. Персоналът му съобщи, че госпожа Скунмейкър не се е прибирала, а адвокатът беше готов да пусне документите за развод заради прелюбодеяние. Нямаше да позволят този личен въпрос да бъде отразен във вестниците, увери го Лоренс, особено ако приключеха бързо, докато призракът на Уилям Сакхаус Скунмейкър все още будеше страх у вестникарите в града. Един слуга му донесе писмо тъкмо, когато с Лоренс започваха да обсъждат подробностите. Погледна и позна любимия разкривен почерк. Кога дойде? Попита той. Вчера, господин Скунмейкър. Защо не ми е донесено по-рано? Не усещаше колко гневно говори, докато не видя оплаха по младото, слабо лице на прислужника. Мислехме, че сте заед. Ние. Все тая, сряза го. Няма значение. Не се притеснявай, добави и се опита да говори по-мило. Беше преуморен, а хората от персонала можеха да му помогнат, вместо да се правят на объркани и стреснати. Чертите му бяха изопнати от изтощение, стройното му тяло беше облечено в бяла риза, натъпкана в черен панталон. Сакото и жилетката бяха захвърлени някъде, но през последните дни беше престанал да мисли за облеклото си. Сега вече се държеше различно и усещаше, че се движи по многобройните коридори на къщата с самочувствието на собственик, нещо, което досега дори не му беше хрумвало. Не мисли повече по въпроса. Свободен си. Прислужникът излезе, той стана и разтвори страниците върху масивното бюро от тъмно дърво, с семпли идилични сцени, гравирани по вертикалните му стени. Баща му го беше купил на търг за разпродажба на вещите на английски лорд. В предишния живот на бюрото, пред него са заставали селяни, които идвали да отдадат почет и да платят десятъка си. Баща му обичаше да знае историята на мебелите и да кара и сътрудници, и подчинени, и съперници да се чувстват като селяни, когато влизат в кабинета му. През последните няколко дни Хенри най-сетне опозна тази част от къщата за пръв път и с огромна изненада откри, че тук се чувства великолепно. Любов моя, откъде да започна? Гласеше първият ред от писмото й, след което се редяха параграфи, в които тя разкриваше купнежите и най-съкровените си чувства. Описваше пълното си отчаяние, но той не се стърпя и се усмихна. Тя бе едно наистина невероятно и много страстно създание. Цялата бе завладяна от чувства, всяка капчица от кръвта й беше заредена с енергия. Обичаше го, поне така твърдеше всеки ред от писмото й, дори когато му даваше ултиматум. През изминалата година имаше толкова много моменти, когато бе изпитвал отчаяние заради Даяна. Сега обаче всичко бе различно, спокойно прочете и аргументите й, и молбите, а самочувствието му си остана непроменено. Щеше да оправи всичко. Дочете писмото, сгъна страниците и ги пъхна в най-горното чекмедже на бюрото. Мразеше се, задето беше толкова неуверен, задето не беше действал по-рано. Сега вече осъзнаваше защо тя избяга от него в парка, той беше отвратителен. Беше сигурен в обичта на Дай, а дори не я беше попитал, не й беше направил истинско предложение да стане негова съпруга. Сега му се искаше да й беше показал ясно каква промяна е претърпял. През тази тъжна, трескава седмица беше разбрал в какъв мъж ще се превърне, мъж, който с гордост щеше да се нарече нейн съпруг. Лоренс, отпуснал се на един от черните кожени фотиоли, които баща му беше купил на същия търг, вдигна поглед. Очите му бяха насълзени, около тях имаше гъста мрежа от бръчки и чакаше с нетърпение, сякаш особено чувствителен към нещо, което бяха поръчали. Хенри пристъпи към огромните квадратни прозорци, които гледаха към най-известното авеню в града. В този час навън цареше истинско мъртвило, освен в небето, което ставаше все по-ярко с всеки изминал момент. Замисли се, разкрачил крака, докато наблюдаваше началото на новия ден. Най-сетне пъхна цигара между тънките си патрициански устни и се поколеба за секунда, преди да запали клечка.
Сетне димът скри всичко пред погледа му и се смеси с пушека от комините на най-добрите кухни в Нью-Йорк, където прислугата тък му палеше печките. Господин Лоренс, заговори той след няколко минути размисъл. Кога можете да приготвите документите по развода? Можем ли да ги връчим на госпожа Скунмейкър още днес след обед? Защо не, отвърна адвокатът. Чудесно! Хенри пусна цигарата на пода и я смачка с обувката. В такъв случай изпратете някой да позвани в Тифани. Ще се наложи днес да отворят по-рано, за да ме обслужат. 40-та глава. Известно е, че госпожа Сноудън Кеърн се снежен организъм още от времето, когато всички я познавахме под името Елизабет Холанд. Никой не я е виждал да излиза, откакто се разбра, че очаква бебе, но дори най-добрите й приятелки, като госпожица Агне Джонс, не са я виждали и се питаме дали крехкият й живот ще издържи ново сътресение. Из светските страници на New York News of the World Gazette, вторник, 24 юли 1900 година. Светлината вече се процеждаше през прозореца над входната врата в дома на семейство Кернс. Скоро щяха да започнат сутрешните доставки и още от сега личеше, че предстои великолепен ден. Елизабет Холанд беше седнала на стръмното стълбище по край северната стена, неподвижна, разтреперена, въпреки жегата, неспособна нито да се качи, нито да слезе. На последното стъпало лежеше безжизненото тяло на втория й съпруг, главата, извита настрани под необичайен ъгъл. Тя беше свела глава и пясъчно русата и коса се стелеше по раменете. С две ръце беше прихванала огромния си корем, сякаш се опитваше да защити нероденото бебе, да му попречи да види грозното в света. За момиче, отгледано и възпитано така, че винаги да изглежда прекрасно и да се държи подобаващо, бе извършила доста неприлични неща в живота си. Нищо обаче не й беше въздействало, както това. Ръцете и волята й бяха отнели човешки живот. Тя много добре знаеше, че след малко някой от хората на Сноудън или пък икономката му, или някой друг, който може да е заплаха за нея, щеше да се появи. Но ако избягаше, ако направеше нещо, то бе все едно да признае, че е извършила непростимото. Затова остана да седи на мястото си, клатеше се напред-назад и часовете минаваха. Беше толкова разстроена, толкова вглъбена в себе си, че дори не чу отварянето на входната врата. Щом вдигна поглед, за да разбере откъде идва шумът, се сети, че е чула почукването на посетителя. Господи! Елизабет! Нежността, с която беше произнесено името й, също като ласка, за която отчаяно копнееше, я накара да вдигне поглед към Теди Катинг. Щом го съзря, очите й се напълниха със сълзи. Той беше с втелено тъмно-синьо сако с лъскави копчета отпред и черен панталон. Нежното му лице бе сякаш разкъсано от купнеж. Имаше пистолет, в кожен кобур, което и се стори странен аксесуар за русокосия и приятел. Господи, възкликна той, когато погледна разкривеното тяло на най-долното стъпало и красивия килим. Закъснял съм. Не, прошепна тя. Идваше тъкмо на време, поне така и се искаше да му каже, но думите не излизаха. Теди забърза към нея, прескочи с ногу да ни затича по стъпалата. Тя се опита да се изправи, за да го поздрави, но краката не я държаха и след малко се озова в протегнатите му ръце. Отпусна немощно цялата си тежест върху него и откри, че я държи здраво. Знаел си, прошепна му най-сетне. Разбрах, когато дойдох да те видя. Забелязах, че се опитваш да извикаш за помощ, започна той почти като извинение. Подпря главата из длан, а с другата ръка я прихвана през кръста. Елизабет беше смазана от умора и имаше чувството, че ще заспи на стълбите. Усетих мириса на етер в стаята, а бях сигурен, че нито го искаш, нито имаш нужда от него. Само дето съп. Замълча, преди да изрече думата, съпругът ти не те изпускаше от поглед, а се страхувах, че ако отида при майка ти, тя няма да ми повярва. Все пак той ти беше съ. Беше ти съпруг, а аз откъде можех да знам какво става? Теди поклати глава и сбърчи чело. Елизабет знаеше, че трябва да каже нещо, но думите не идваха, затова той продължи. Изминаха дни. Не можех да спя от притеснение. Днес сутринта все още нямах представа какво да направя, но знаех, че не бива да минава още един ден, без да те видя. Затова реших да говоря лично с съпруга ти и да те отведа, без да предизвикам скандал. Обадих се в полицията и помолих да дойдат след малко, в случай, че не успея да се справя сам с положението.
Теди застана по-удобно, като се облегна на стената, за да привлече Елизабет до себе си. Тя усети, че иска завинаги да остане притисната до гърдите му. Въздъхна и се отпусна. Спомни си, че е необичайно и нередно да позволява на свой познат да я прегръща по този начин. Само дето в момента въпросите за приличието никак не я интересуваха, още повече, че всичко в живота й се беше преобърнало гротескно и възпитанието беше станало причината за много болка и неразбирателства между нея и Теди. Трябваше да дойде по-скоро. Преди това. Преди. Какво се случи? Кафявите очи на Елизабет се разтвориха широко, когато се опита да измисли как да обясни. Вдигна поглед към Теди, чието лице беше гладко, както винаги, и човек би казал, че е момче на 16, ако не бяха бръчките, врязали се над веждите, височината и пистолетът в кобура. Може и да ти се стори невъзможно. Започна тя. Не е нужно да ми обясняваш, прекъсна я приятеля ти, когато тя се поколеба. Елизабет обаче искаше да му разкаже и щеше да продължи, ако не беше почукването на вратата. И двамата останаха като парализирани при този звук. Най-сетне ниската, закръглена госпожа Шмидт, все още по халат, сънена, дотътри крака от задната част на къщата и отвори вратата. Двама мъже в полицейски униформи стояха на прага, а значките им блестяха. Госпожа Шмидт отстъпи, полицаите свалиха шапките си и влязоха в антрето. След това дружелюбните им изражения се стопиха, защото видяха господарката на къщата в прегръдките на Теди Катинг, посредата на стълбите, косата и рошава, коремът и закръглен от бременността, а тялото на съпруга и безжизнено на първото стъпало. Олеле! Възкликна госпожа Шмидт и притисна уста с длани. Господин Кернс! Какво е това? Попита първият полицай. Някой е извършил убийство. Елизабет потръпна не защото униформеният търсеше виновник, макар да си спомни, че бе виждала същото това лице, преди да бъде принудена да остане на легло. Той имаше момчешко излъчване, кожата, обезобразена от детска болест, и за броени секунди беше успял да й помогне да разгадае ужасите, сполетели я през последната година. Сега, докато се притискаше до Теди, това лице й се стори още по-противно. Приятелят я притисна до себе си и засли забавно по стълбите, като я придържаше. Госпожа Кернс преживя истински шок, рече Теди, след като прескочиха Сноудън. Гърдите на мъртвия бяха притиснати на пода, но главата му беше все още обърната нагоре, лицето му застинало в шок. Страхувам се, че виновният съм аз. Тази сутрин дойдох да посетя госпожата и господин Кернс отказа да ме пусне, а тя ми е стара приятелка и двамата се скарахме, просто не знам как точно се случи, след това господинът се подхлъзна и... Полицаите и госпожа Шмидт наблюдаваха Теди, объркани и изпълнени с недоверие. Никак не го биваше в лъжите, реши Елизабет. Полицаят, когато помнеше от деня, в който загина Уил, вдигна поглед от мъртвеца към господина, който очевидно криеше нещо, и по лицето му се изписа гняв. Как да не е ядосен, нали се опитваше да измъкне пари от човек, който повече нямаше да напише нито един чек. Отнесохте ли се непочтително към госпожата преди или след като го блъснахте по стълбите? Изръмжа полицаят. Направи крачка към Теди и посегна към белезниците на колана. Налага се да ви арестувам, господине. Няма да направите нищо подобно, Елизабет нямаше сили да стои сама, но гласът ѝ неочаквано придоби сила и яснота. Да не си посмял да се приближиш и крачка към него. Полицаят изви вежди и заговори презрително. Той е убиец, госпожо Кернс. Може и да си мислите, че хора като вас не могат да бъдат арестувани, но ви уверявам, че грешите. Съпругът ми падна случайно, продължи тя напълно спокойно, въпреки че сърцето й препускаше. Това не е работа на полицията. Става въпрос за нещастие, нищо повече. Повече не желая да чувам никакви приказки за случилото се в тази къща. Сигурна съм, че ще мълчите, в противен случай ще бъда принудена да се обърна към началниците ви и да разкажа как изнудвахте съпруга ми. Ще се погрижа да бъдете съсипан. И няма да спра до тук. И двамата знаем, че сте участник в много по-тежко престъпление, на което имах нещастието да присъствам. Гласът ти затихна и тя сведе очи. Помните ли момчето, което застреляхте на централната гара? Застреляхте го, за да се облагодетелствате. Ако още веднъж си позволите да притеснявате мен или господин Катинг, или когото и да било от семейството ми, ще се погрижа да бъдете съден за убийството на Уилям Келър.
Сърцето й блъскаше с неистова сила и имаше чувството, че го чуват дори хората на съседните улици. Чертите й, както и качествата, които изисканите хора ценяха, бяха нежни, ненатрапчиви. В този момент обаче съзнаваше, че яростта и болката, които бе потискала след насилието, на което стана свидетел на Нова година, се беше изписало по лицето й. Обичах момчето, което застреляхте и ако си мислите, че съм твърде изискана, за да застана на свидетелската скамейка и да кажа на всички какъв ми е бил и какво му причинихте, от сега да знаете, много грешите. По противното лице нямаше нито съжаление, нито разкаяние. Полицаят я изгледа и макар да беше очевидно, че не му е станало никак приятно от казаното, вирна брадичка към колегата си и двамата излязоха от къщата в предизвикателно мълчание. Елизабет бе наясно, че не са й останали много сили, едва ли ще успее да издържи още дълго, затова все още облегната на Теди, се обърна към госпожа Шмидт. Сега си отивам вкъщи. Когато се върна или когато изпратя човек, да ви няма. Разбрахте ли ме? Госпожа Шмидт имаше лицето на жена, сполетяна от толкова трудности, та не показва израз нито на страх, нито на срам. Поне кимна и Елизабет разбра, че е наясно в какво е обвинена и няма да създава повече неприятности. Най-накрая младата жена вдигна брадичка към Теди, изпълнена с очакване, сякаш той беше съпруг, а не човекът, който лежеше близо до него. «Ще ме отведеш ли у дома?» попита тя. Фините черти на лицето му се сгърчиха, когато чу интимната молба. В очите му бе събрана нежност. «Да, Лизи, ще те отведа у дома», отвърна той. Тя се отпусна на него, защото беше изразходвала всичките си сили. Краката й трепереха и започна да се свлича. «Не дай», прошепна Теди, наведе се, пое я на ръце и я изнесе от ужасната къща в свежото утро. 41 глава. Днес корабът Лусида отплава за Европа, а на борда ще бъдат господин и госпожа Реджиналд Нюболт, техните гости Джени Ливингстън, принцът на Бавария със свитата си, художникът Лис Пенард Брадли, който пътува заедно с Абелард Горе, и графиня Периньон с дъщеря й, които не са харесали страната ни колкото са се надявали. Из светските страници на Нью Йорк Нюс в The World Gazette, вторник, 24 юли 1900 година. «Надявам се не ви притеснявам», рече госпожа Хенри Скунмейкър с нехарактерно за нея разкаяние. Плъзна поглед из високото антре в къщата на семейство Скунмейкър, вероятно за последен път, извила ярко червените си устни на една страна. Притеснението, за което говореше, бяха 8-те или 9-те съндъка, в които бяха прибрани най-красивите и дрехи и бижута, и в момента пречеха да се влиза в големия хол. Днес, рано сутринта, тя най-сетне стана от леглото на принца на Бавария и използва възможността да се направи отново красива специално за него. Изкъпа се и се преоблече с помощта на прислужницата си и сега стоеше свежа и чиста, облечена в втелен жакет в цвят слонова кост и пола в същия цвят, дългият и врат, обгърнат от бебешко синя дантела, тъмната и коса, вдигната и скрита под широка сламена шапка, украсена с изкуствени връбчета. Уредих господин Ратмил, икономът на семейството ми, да мине и да ги вземе. Икономът на семейство Скунмейкър кимна студено. Е, с Богом, рече Пенелопи и си сложи ръкавиците. Стараеше се да не се държи различно, защото макар с Хенри да се бяха разбрали да поискат анулиране на брака, никога не знаеше как ще реагират семействата в подобни моменти, а и винаги можеше да се върне в дома на семейство Хейс. Денят обаче напредваше и доброто й разположение започваше да се изпарява. Тя излезе и заслиза по варовиковите стълби, без да се обърне назад. Момичета като нея не се возеха в карети под найем, но сега всичко бе объркано и не можеше да използва каретата на любовника си. Както и да е, вече не беше дебютантка, а омъжена жена, при това омъжена жена, която беше прелъстила принц. Още повече по Коледа той щеше да й бъде съпруг. Щяха да отидат в Алпите. Беше на Пето Авеню, пред очите на пътниците в преминаващи карети и клюкарите, когато спря файтон под найем. Нареди кочияшът да я закара до Ню Недърланд. Влезе в фоайето на хотела с лъскавия мозаечен пот и усети аромат на цветя и чай, видя носачите в тъмно-сини униформи, които се стрелкаха от единия край към другия, и си представи как един ден ще се върне, щеше да е по-възрастна, много по-изтънчена, с титла, може би дори две, и да си припомни първата си любов, която е била от значение за нея. От високото място, на което се беше въздигнала, и стана ясно, че Хенри е бил просто за репетиция.
Госпожо, да ви помогна ли? Господин Кълън, слабичкият портиер, я наблюдаваше. Човекът прибра ръце зад гърба си и на нея и се стори странно, че я заговаря, насред притихналото фоайе, след като много добре знаеше, че е прекарала две нощи в апартамента на принца и беше негово задължение да се държи дискретно. Насили се да се усмихне, докато обясняваше. Идвам при принца на Бавария. Отначало отговор не последва, затова се почувства длъжна да уточни. Фредерик. Господин Кълън си пое дълбоко въздух. Принцът вече не е гост на хотела, мадам. Имате грешка, отвърна Пенелопи и усети раздразнението да се промъкна в гласа й. Сигурен съм, мадам, но прислужникът му е там. Пенелопи се врътна бързо и видя в края на фоайето, при палмите в сакси, прислужника на принца да пази камара багаж. Без да погледне повече портиера, се отправи натам. Къде е Фредерик? Попита, когато застана край куповете кожени куфари. А, госпожо Скунмейкър. Прислужникът вдигна поглед от сгънат вестник. В британското му произношение долови презрението, с което се отнасяше към името й. За съжаление, той вече замина. Къде е заминал? Раменете й се сковаха и напрегнаха под жакета. Къде? В друг хотел е. Да не би обслужването тук да не му е допаднало? Семейството ми често организира партита в Нидерланди, ако се налага татко да говори с управата. Днес отплава за Европа. Остави ли е някакви инструкции за мен? Нетърпението и отчаянието, с които очакваше той да й даде обяснение, пролича в гласа и тя се почувства неловко, въпреки това безпомощна да скрие нежелания звук. На доковете ли да го чакам или? Принцът отплава днес, повтори прислужникът, като натъртваше на всяка дума. Сгоди се за Терес, бъдещата графиня Периньон, и реши да отпътува, за да се запознае час по-скоро с семейството й. Надява се да им съобщи, преди да се разчуе за годежа. Но Пенелопи затвори очи, когато усети обидата и унижението. Мислех. Започна тя, но успя да се възпре, преди да изрече. Мислех, че е влюбен в мен. Очевидно прислужникът забеляза шока и унижението, когато цветът се оттече от овалното й лице. Може би я съжали малко, защото продължи шепнешком. Приемете го като комплимент, защото в родната си страна принцът е известен с умението си да съблазнява, а дамите, които са минали през леглото му, се хвалят с преживяното години наред. О, господи, каква глупачка съм, изсъска тя. Подпря ръка на прочутата си тънка талия, за да не падне. Не че от тук нататък щеше да й свърши работа, защото все още нямаше 20, а вече бе развалена стока. Пропаднало момиче. Значи нямаше да бъде принцеса и великолепното бъдеще, което си представяше, нямаше да се сбъдне. Налагаше се да остане в Ню Йорк, където всички клюкарстваха зад гърба и задолното й поведение, а съпругът й беше готов да се отърве от нея. Предполагам, че можете да го настигнете, подхвърли с нескрито съмнение прислужникът. Корабът отплава по обед, но той предпочете да избърза, за да е сигурен, че годеницата му и майка й са настанени удобно. Пенелопи нямаше никакво желание да ходи на доковете. Унижението беше прекалено за момичето, което принцът бе използвал, а сега захвърлил като ненужна вещ. Тази седмица беше прекарала с него твърде много време и всяка секунда след провалената сватба на Каролина Брод, струваше и се невъзможно той да е открил свободен час, в който да е предложил на дребната французойка, но се сети, че сигурно е бил сгоден за нея, когато е пристигнал в неделя. За няколко минути слабото и тяло отмаля от смазващо чувство на срам. За нея беше прекалено, големите и сини очи се скриха под гъстите мигли. Усети как се олюлява, сетне отмаля, все едно всеки момент щеше да се разпадне. Главата й се килна към рамото, миг преди да престане да вижда и чува долови тропота на крака. Някой се провикна за лекар. Последното, което чу, бе острият глас на някаква жена. Боже! Та това е пропадналата госпожа Скунмейкър. 42 глава. С огромен интерес проследих историята на Каролина Брод, наследницата от Запада, чието име беше представено в тази колонка на обикновените хора. В неделя се разкри, че бързото издигане е било прекалено, щом сватбата и с един от най-желаните ергени в града бе отменена с гръм и трясък. Очевидно е била най-обикновена прислужница от Ню Йорк, която имала желание да се облича както господарката си.
Тя изпусна шанса да се омъжи в едно от най-изисканите семейства, но си остава богата. Господин Карл Луис Лонгхорн остави предостатъчно истински пари и не можем да отречем, че това е тенденция, която все по-често ще се натрапва във висшето общество – богатство без класа. Изколонката и гривият галант в Ню Йорк Империал, вторник, 24 юли 1900 година. Госпожице Брод, има ли нещо, което искате да ви донеса, може би чай или... Не. Каролина, разположила се на канапе в розова куприна под прозореца на хола на втория етаж, дори не вдигна поглед, когато отказа предложението на прислужницата си. Беше облякла халат от богато набрана коралова дентела, която се стелеше безжизнено към пода. Беше прекалено късно, за да е все още в подобни дрехи, но в момента изобщо не я интересуваше. Беше и омръзнало да се взира към къщата на Лиланд, но нямаше какво друго да прави. Едно от момичетата, които работеха в кухнята, беше чуло от една от прислужниците на Бушар, че господарят им е заминал за вилата на семейството на Лонг-Айланд. Нищо не искам. Откакто в неделя се върна от църквата и беше трудно да състави изречение, по-дълго от една дума, или да поиска каквото и да било. Повтаряше непрекъснато нищо. Храна, чай, напитки, цветя, рокли, накити, слънце, звезди, всичко и се струваше напълно безсмислено. Единственото, което искаше, беше Лиланд, а той беше недосегаем за нея. Очите й бяха подпухнали от плач. Сякаш цялото й тяло беше пресъхнало след толкова много сълзи. Вече й се струваше невероятно, че е едно от най-богатите момичета, които познаваше. Това обаче беше самата истина. Тристан повече не можеше да й направи нищо и изглежда го беше разбрал, защото не се опита пак да иска каквато и да било компенсация за миналото. Скромната къща близо до парка беше все още нейна, само че беше прекалено голяма, след като вече бе непоносимо сама, а и богатството й се струваше истинско извращение, след като не можеше да й осигури мечтаното. Да ви донеса ли някоя книга, парче торта, вестник? Никакви вестници. Каролина вдигна широкото си закръглено рамо, покафеняло от лунички, към бузата си и затвори очи. Моля те, остави ме. Слугинята се отдръпна и остави Каролина да се опита да поспи. Тя наистина се опита, но така и не успя да се пренесе от тъжната стая и унилата улица в света на сънищата. Повдигаше и се, пробождаше я съжаление всеки път, щом имаше чувството, че се унася. Времето минаваше, а тя нямаше представа колко е часът, когато стълбите на първия етаж проскърцаха и някой тръгна нагоре. Госпожице Брод, извинете ме, че ви безпокоя. Започна прислужницата. Казах ти да ме оставиш, измърмори Каролина с затворени очи. Лина, обади се уморен глас, не можеш да се търкаляш необлечена по цял ден. Очите на Каролина трепнаха. Слънчевите лъчи се заиграха по паркета, чак до мястото, където Клер беше оставила малък, черен кожен куфър, станал сив от старост. Миличката ми, въздъхна по-голямата сестра. Рижавата й коса беше прибрана под семпла шапка и беше облечена в черна рокля с лодка деколте, каквито двете сестри бяха носили години наред. Какво е станало с теб? За миг господарката на източна 63-та улица номер 15 се ядоса, че сестра я е видяла в момент на слабост. После нуждата от човешка топлина надви. Първо едната, а сетне и другата немощна рука на Лина се протегна напред. Другото момиче пристъпи към сестра си и я привлече до себе си, както едно време, когато бяха деца, след като майка им почина и малката сънуваше кошмари. Всичко беше лъжа, изплака Каролина. Усети целувка по челото, точно под косата. Чувствата й започнаха да се връщат, но този път я накараха да усети всичко, което беше изгубила, и пак се разплака. Отнеха ми всичко, писна тя, докато сестра й се опитваше да попие солените сълзи от бузите. Не че те бяха важните, тъй като цялото й тяло бе раздирано от ридания. Те ми го отнеха. Малката ми Лина, шептеше Клер, докато люлееше сестра си. Наистина си го обичала, нали? Да. Поне си изпитала това чувство, отвърна разумно Клер, а не като мен, дето никога не съм се влюбвала. Намеренията й бяха добри, въпреки това не успя да я утеши. След тези думи, Каролина се почувства още по-нещастна. Ревна отново изрови лице в рамото на сестра си. Слушай, продължи Клер, след като Лина престана да хлипа. Донесох ти нещо, което ще те развесели. Извади вестник от джоба си.
Смешно е, нали, да разбираш какво прави сестра ти от вестниците. Сигурно ме мислиш за отчаиващо глупава и проста. Допреди няколко дни Каролина сигурно щеше да потвърди, обзета от чувство на превъзходство и неловкост. Сега обаче целият ти живот се беше преобърнал и постигнатото беше разпиляно, а мисълта, че някой иска да й чете за нея самата, и се стори върхът на глупостта. Приискай се да се изсмее и макар да беше нещастна, успя да се засмее. Аз ли съм глупачка, или светът е полудял? Ти със сигурност не си. По бялото кръгло лице на Клер заблестя облегчение, щом видя усмивката на сестра си. Слушай, настоя тя. От колонката на господин Галанте. И не можем да отречем, че това е тенденция, която все по-често ще се натрапва във висшето общество, богатство без класа. Сигурен съм, мнозина ще скърбят за смъртта на една ера, докато аз мисля, че изродените стари фамилии в този град властваха достатъчно дълго, а новата кръв идва от момиче, което, макар да няма кой знае какви качества, успя да впечатли познавач като Лонгхорн до такава степен, та и остави цялото си богатство. Ето защо с чиста съвест мога да кажа, че това съвсем не е лош знак. Каролина наблюдаваше как бузите на сестра игрееват в усмивка и лъчите на слънцето се отразяват във веселите й очи. Стаята зад нея беше пълна с призраците на партите и вечеринки, които беше организирала и имаше намерение да организира. Спомняше си как седеше на същото това място, когато Лиланд идваше вечер, заставаше на прага и по лицето му се разливаше искрена радост, че я вижда. За момент се оплаши, че къщата винаги ще я натъжава. После красивата ламперия от палисандрово дърво, кристалният полилей и лъскавият паркет и намигнаха и тя усети, че това е дома ти, също както и миналата седмица. Не тъжи, миличка. Не е чак толкова зле, не виждаш ли? Представяш ли си, за моята Каролина пишат в игривият Галант. Той мисли, че независимо от онова, което говорят за теб в момента, ти имаш независимост и си проправила път в посоката, в която ще поеме целият свят. Каролина Броте бъдещето, така казва той. Това си ти? Не. Каролина пое ръката на сестра си и се насили да се усмихне. Тъмната й коса, доскоро нагласена на букли, падаше по раменете и гърдите й. Щом се усмихна, разбра, че все пак има и хубави неща, които ще прогонят меланхолията. Халатът докосваше приятно кожата й, въздухът беше уханен и топъл, жената до нея я обичаше, независимо от онова, което беше направила. Това сме ние. Нали си взела всичките си вещи от госпожа Кар в този стар куфър? Дано си се сбогувала с нея, защото от сега нататък ще живееш тук, с мен и ще бъдем. Двете. Ще се забавляваме до насита. 43 глава. Завръщането на Теди Катинг е истинска благодат за майките с дебютантки, защото той е един от най-желаните ергени. От Сите Чатър, вторник, 24 юли 1900 година. Не знам дали съм готова да вляза вътре, рече Елизабет и погледна към семплата кафява фасада на номер 17 през прозореца на каретата на Теди. Беше сресала коса с пръсти и я беше събрала на опашка, за да има по-приличен вид. Въпреки това знаеше, че изглежда ужасно и никак не й се искаше да притеснява майка си. В тясното пространство на каретата, както се бе отпуснала на износената синя кадифена седалка, сърцето й се беше поуспокоило. Не е нужно да влизаш, отвърна Теди. Можеш да останеш тук колкото искаш. Благодаря ти. Носеше се уханието на късно лято. То навлизаше в каретата заедно с дребни прашинки. Непряката светлина, която се процеждаше през зелените листа, падаше по слабите й рамене, все още скрити под бяла памучна нощница, и по кръглата й уста. Ти направи толкова много за мен, изслушаме, а съм сигурна, че ти се ходи някъде другаде. Теди я наблюдаваше озадачено. Къде другаде да ходя? Попита след малко. Не знам, продължи тя с тон, който щеше да е по-подходящ за преди година, ако се бяха срещнали случайно на някой парти. Сега вече си войник, чакат те войнишки задължения. Освен това в града има предостатъчно неомъжени момичета, които заслужават компанията ти много повече от мен, продължи небрежно тя. Съвсем не й беше безразлично, но знаеше, че той няма да остане дълго до нея, а дори да останеше и все още да я обичаше, не биваше да забравя големия си корем, в който растеше детето на друг мъж. И без това беше отнела твърде много от времето му, за да обясни какво е причинил с новода ни на нея и на баща й. Не се притеснявай за мен, по-силна съм, отколкото изглеждам.
Теди безмълвно отвори уста и първите думи излязоха трудно. Знам каква сила притежаваш, заговори най-сетне и поклати замислено глава. От край време знам, че си много по-силна от мен и винаги съм се старал да докажа, че съм достоин за теб. Заминах на война с същата мисъл, уверен, че когато се върна, ще те заслужавам. Но там видях и извърших ужасни неща и разбрах, че не съм никакъв войник. Просто нося униформата, посочи синьото сако с лъскавите копчета и се усмихна немощно, защото смятах, че с нея ще сплаша господин Кернс. С това признание и напомни за срамежливия младеж, който идваше от тях на чай в неделя и тя заговори мило. Със сигурност щеше да успееш. Вече няма значение, Лизи. Него го няма и благодаря на Господ, че е така. Не знам дали щях да си простя, задето чаках толкова дълго да те спася. Кимна отсечено, все едно не желаеше дори да помисли за другата възможност. Сега важното е с детето да сте добре. Навън чуроликаха птички, коне чаткаха по паважа от другата страна на парка, от съседните улици се чуваше шумът на движението. Когато се върнах и разбрах, че си омъжена. Затова също никога няма да си простя, разбрах, че съм бил пълен глупак, след като бях тръгнал да ставам мъж чак на другия край на света. Мястото ми е тук и ми се струва, че мога да водя достоен живот там, където съм роден. Така и ще стане. Теди замълча и прочисти гърлото си. Пребледня и Елизабет долови нервността му. Усети как кръвта нахлува в лицето й. Най-сигурният начин да разбера, че животът ми ще бъде достоен, е, ако ти се съгласиш да ми станеш съпруга и да прекараш с мен остатъка от живота си. Елизабет остана безмълвна и устните й потрепериха. Ти искаш мен. Промълви тя. Имаше намерение да каже нещо по-смислено, по-убедително, но се страхуваше, че всеки момент ще се разплаче. Теди отговори бързо, нервно. Познаваме се отдавна, Елизабет. Много добре знаеш, че не съм съвършеният джентълмен, както някои си въобразяват. Затвори очи, сякаш изпитваше разкъсваща болка. Отвори ги отново, гласът му зазвуча по-уверено и той срещна погледа й. Дори за момент не съм се колебал в желанието да те направя щастлива и ти се кълна от все сърце, че независимо от обстоятелствата желая тъкмо теб. Сега беше ред на Елизабет да извърне поглед. Теди говореше искрено и тя се почувства смутена. Нахлуха и други чувства. Искаше и се да отговори с да, но благоприличието я възпираше и напомняше, че има още някои неща, които трябваше да му признае. Знаеш, че Кернс не беше бащата на бебето. Никога не съм била. Не съм била с него по този начин. Знам. Знаех, че ако не си била напълно отчаяна, не би се омъжила просто така, толкова неочаквано, за човек, който очевидно ти е предложил удобно разрешение на проблемите. Много отдавна се сетих, че не ставаше въпрос за най-обикновено отвличане, както писаха във вестниците. Елизабет наведе глава. Не искаше да разказва на Теди цялата история, но усети, че той е приятел и ще прояви разбиране. Казваше се Уил Келър, беше прислужник на татко и кочияш. Влюбих се в него като момиче и трябваше да бъда с него. Тук беше невъзможно, разбира се, затова заминах за Калифорния. Стори се странно, след толкова много таинственост да изрече фактите на глас. Та това беше миналото й. Разбрах, че татко е знаел и се е опитал да уреди нещо, на което да разчитаме. Ако семейството ми не ме беше извикало. Замълча и Теди стисна ръцете й. Лизи, обичам те отдавна. Настойчивостта на погледа му и подсказа, че не е нужно да казва нищо повече. И винаги ще те обичам. Докато той изричаше всичко това, лицето й беше мокро от сълзи. Носът й блестеше от влагата и тя можеше да я избърше, но не искаше да пусне ръцете му нито за миг. Мислех, ако бебето е момче, да го кръстя Келър. Съгласен ли си? Най-сетне сериозното лице на Теди беше озарено от усмивка. Келър Катинкли? Много хубаво име за момче и за момиче. Знаеш ли, когато избрах дрънкалката, съжалявах, не ме интересуваше кой е съпругът ти, че не си с мен, казвах си, колко е чудесно, че ще станеш майка и щеше да ми е много приятно да купувам подаръци на бебето години наред. Дрънкалката от Тифани ли? Ти ли я изпрати? Той кимна. Тя отвори уста, за да му каже, че е мислила, че е бил друг, но радостта й бе твърде искрена, за да обяснява. Докато бяхме във Флорида, продължи тя, през сълзи и смях, много ми се искаше да те целуна.
Само дето имаше толкова много усложнения, чувствах се виновна заради всичко, а животът ми изглеждаше. Искаше и се да му каже стотици неща, но неочаквано усети, че са без значение. «Обичам те», прошепна тя. «Нямаш представа от кога чакам да чуя тези думи». Той извади кърпичка с монограм от джоба на сакото и се опита да избърше сълзите на Елизабет. Пое лицето и в ръце и го привлече към себе си. Тя го погледна и разбра, че той е копнял години наред да стори тъкмо това. Усети как отмалява в очакване на първата целувка. Дъхът им се смеси в лятната жега и той повдигна брадичката й, за да притисне устни към нейните. 44 глава. Момиче, което е изгубило репутацията си, ще бъде допуснато в обществото, и на малки събирания, и на внушителни тържества, но никога няма да й бъде позволено да забрави допуснатите грешки, за да не би младите дами да се изкушат да повторят прегрешенията й. Госпожа Хамилтън. Бритфелд, събрани съчинения за възпитанието на младите дами, 1899 година. Имаше дни, може би дори цели години, когато Даяна не помисляше, че живее на остров. Кеят, който стърчеше от 18-та улица и се протягаше напред в Хътсън, се намираше недалече от къщата, в която беше родена, въпреки това бризът, соленият въздух, виковете, многобройните куфари и денкове, стотиците пътници, които се движеха по клатушкащите се пътеки, я караха да се чувства така, сякаш беше попаднала в непознат свят. Нищо чудно, мислеше си, докато гледаше към Хътсън. В този безоблачен ден по реката се носеха шлепове и влекачи, множество лодки, там се усещаше като хваната в капан. Старият Нью-Йорк беше опасен с вода от всички страни и единствено когато някое момиче се осмелеше да излезе от него, разбираше колко просторен е светът отвъд високите стени. Тънко зелено пълто, с колан на талията, я защитаваше от вятъра и скриваше дългата и тъмна пола. Беше нахлупила мъжки цилиндър, който имаше вълшебно значение, стискаше куфъра в едната ръка, а папка с билета за втора класа, брошура и списък с пътниците в другата. Беше купила билета с собствените си пари, които беше изкарала, докато пътуваше, и от продадените на Дейвис Барнард клюки. Грас, приятелят и писател, и беше дал имената на свои познати в Париж, на които да се обади, също и на хотели, където можеше да живее сравнително евтино, след като пристигнеше. Барнард я окоръжи да му изпраща новини и обеща, че веднага след като си създаде връзки, може да списва ежеседмична колонка, наречена писма от Париж. Тя се радваше на хладината, която лъхаше от водата, защото така притъпяваше страха и неувереността, че оставя толкова много. Беше пуснала писма до майка си, леля си и сестра си и те щяха да ги получат утре или пък на следващия ден и се надяваше да разберат защо постъпва по този начин. Знаеше, че Хенри вече е получил писмото си, защото го отнесе сама, още вчера, качи се по каменните стъпала на внушителната къща, последна проява на дързост в кратката и кариера на неомъжено момиче в Нью-Йорк. Заболяя, че той не дойде по-рано, но тя бе надарена с богато въображение, а и част от нея знаеше, че той ще се появи всеки момент, всеки кичур от тъмната му коса на място, щеше да приближи с бърза крачка, да й се извини, защото е трябвало да оправи някои неща, преди да изостави стария си живот, а след това щеше да я прегърне и да я поведе към кораба. Огромният железен кораб се издигаше над нея като чудовище от морските дълбини, с черни стени, нагоре боядисан в бяло, а люковете, въжетата и комините изглеждаха чак на върха. Скоро щяха да се провикнат за закъснелите пътници и тогава тя щеше да замине завинаги. Почти се задъхваше от вълнение заради онова, което предстоеше, сама не можеше да повярва, че предприема тази крачка. Нямаше да повярва напълно, докато не се качеше на палубата и не видеше как сушата се отдалечава. Обърна се на стария кей и заоглежда множеството, пристигнало с много багаж, и всички, които ги изпращаха. Колко много вълнение, очакване и тъга беше изписано по лицата на хората, кръгли, издължени, бузести, млади или измъчени. Колко много очаквания и надежди. Забеляза мъж, който крачеше през тълпата с разкопчано сако така, че жилетката му се виждаше, косата му, пригладена назад с помада. Тя разтвори устни и се усмихна широко, когато погледите им се срещнаха. Стългостта в погледа на Хенри й подсказа, че той я е видял много преди тя него, страхът й се стопи и разбра, че е била права. Разбира се, че щеше да дойде. Заминаваха за Париж заедно и нямаше защо да се притеснява или тревожи.
Над тях, по синьото небе, се носеха леки облаци. Викове и суматохата наоколо не стихваха, все едно нямаше нищо забележително от двамата, които се срещаха пред парахода, който щеше да отплава за Европа. Когато Хенри стигна до нея, тя грееше. Той взе билета и го пъхна в джоба на сакото. След това, без да каже и дума, пое ръката и в рукавица и се отпусна на коляно. Не се държах, както трябва, нито тази седмица, нито когато и да било. Не съм срещал момиче, което да обичам колкото теб, и ако се съгласиш да ми станеш съпруга, обещавам да посветя остатъка от дните си, като поправям тези грешки. Той я погледна и тъмните му очи, които не издаваха нищо, и се сториха пълни с искреност. По лицето му нямаше усмивка. Наблюдаваше я много сериозно, но и завладян от желание. След малко извади кутийка. Даяна, ще се омъжиш ли за мен? Остани тук с мен, стани моя съпруга. Обещавам, че ще имаме годеж, както е редно, след това голяма сватба в църква, а хората могат да приказват каквото си искат, дяволите да ги вземат, но аз ще бъда винаги до теб. Никога повече няма да приемам обичта ти за даденост. Той отвори кутийката и Даяна видя пръстена, който и беше избрал. Нямаше нищо общо с онзи, който беше подарил на сестра й, нито пък с пръстена, който Пенелопи носеше, за да покаже, че ги свързват романтични чувства. Беше в формата на цвете, с гигантски сапфир в средата на кръгче от диаманти върху фина златна халка. Беше женствен, но също така дързък, различен, също като нея. Тя разбра, че Хенри е мислил много, преди да го избере, и това намали напрежението. Дробовете й поеха дълбоко морския въздух. В следващия момент и се стори, че чува коментарите, които щяха да започнат, и то от жени, които се наричаха приятелки на майка й, или от поддръжничките на Пенелопи, или пък от хора, които нямаха по-добро занимание. Тя за коя се мисли, те носи този пръстен. Щяха да шушукат, защото щеше да е така през цялото време, докато с Хенри бяха заедно. Завинаги, помисли си Даяна, сякаш чуваше думата за пръв път. Без да дочака отговор, Хенри свали ръкавицата й, натъпка я в джоба си при билета и плъзна пръстена на пръста й. Протегна ръце, обгърна врата и вплете пръсти в кадриците й. Тя затвори очи и прималя, когато усети колко силни са чувствата на Хенри, за да постъпи по този начин и да я убеждава да стане негова. Устните му докоснаха нейните за няколко секунди, старият магнетизъм между тях се възпламени и тя усети как се оставя в ръцете му. Можеха да продължат да се целуват на кея, въпреки горещината и многобройната тълпа наоколо, ако вятърът не се беше усилил. Силен порив отнесе шапката й, разбърка гъстата й кестенява коса и запокити цилиндъра във водата. Тя възкликна недоволно. Шапката беше на Хенри и той я беше подарил, когато започнаха игрите помежду си, преди да се влюбят истински. Щом изгуби талисмана си, се почувства съкрушена. Шапката ми. Извика тя и сви разочаровано вежди. Няма страшно, ще ти я върна. Тя вдигна поглед към профила на Хенри, изразената челюст и подчертани скули, докато оглеждаше тълпата и доковете, за да разбере какво е станало с цилиндъра. Наблюдаваше го, вече беше станал мъжът, на когото цял Нью-Йорк завиждаше, сърцето й заби по-бързо. Забрави, че е изгубила шапката, изненада се единствено, че се е случило толкова бързо. Кафявите й очи увлажняха, все едно всеки миг щеше да заплаче, същевременно нямаше такава опасност. Не, отсече тя, стисна ръцете му и ги задържа в своите. Той сведе поглед към нея и по лицето му едва сега плъзна усмивка, сякаш тя беше казала нещо тайно и дръзко. Да не я ли търся? Попита я. Не я търси. Усмихна му се в отговор и усети топлотата помежду им. Остави я. А отговорът е не, не мога да се омъжа за теб. Не и тук, в Нью-Йорк. Просто не става. Какво? Щастието изчезна от лицето му. О, Хенри! По устните й все още се виждаше усмивка, но тя не намираше сили пак да го погледне в очите. Много бързо разбра какво трябва да направи, още преди да помисли над думите, които да изрече. Не те заплаших, че ще замина, защото не си ми предложил по романтичен начин. Че коя връзка е по-романтична от нашата? Просто, ако се омъжа за теб, ще си остана втората ти съпруга, а майките ще ме сочат и ще предупреждават дъщерите си да не стават като мен. Какво значение има? Надигна глас Хенри. Има ли значение какво мислят, след като те обичам и имам нужда да си до мен?
Сега вече животът ми е различен, имам отговорности, които не мога да зарежа, а не знам как ще се справя с тях, ако не си до мен, ако не станеш моя съпруга. Не ме интересува какво говорят и какво вършат. Тя кимна и се престори, че мисли. Ако някой ги наблюдаваше, нито тя, нито Хенри щяха да забележат. Не ме интересува какво говорят, знаеш го. Просто не искам да живея на място, където непрекъснато ще шушукат зад гърба ми, че съм лека жена. Те нямат значение за мен, само че те са Нью-Йорк, все хора, с които ще ни се налага често да обядваме и вечеряме, а начинът им на мислене е толкова жалък, че се чувствам потисната, докато съм сред тях. Искам да чуя други шумове, искам пред погледа ми да има простор. Тя замълча, защото криволичещите тесни улички на стари градове завладяха мислите и разбра, че мъжът пред нея нито ще ги види, нито ще ги оцени. Прехапа долната си устна, затрепка с клепки и срещна погледа на Хенри. Искам да отида в Париж. Тогава тръгвам с теб, отвърна той и тя разбра, че той го казва по задължение. Не, Хенри, мястото ти е тук. Даяна свали пръстена и го постави в дланта му. Извади билета и ръкавицата от джоба му. Златистият оттенък, който от край време му придаваше небрежния вид на късметлия, вече го нямаше и тя разбра, че думите й са го поразили. Нямаше никакво значение, защото нямаше желание за повече обяснения. Оставаше само да се качи, а после да усети как огромният кораб се отделя от кея. Не се тревожи, продължи тя. Тихият ти смях прозвуча дрезгаво и тъжно. Отново ще се влюбиш. Просто знай, че където и да се намирам, винаги ще те нося в сърцето и душата си. Ти беше първата ми любов. Но... Тя го прегърна през врата, за да го накара да замълчи и обсипа лицето му с кратки, настойчиви целувки. Бяха меки, влажни, многобройни, сякаш и двамата се опитваха да отпият за последен път и щяха да продължат така безкрайно дълго, ако хора от екипажа не се провикнаха, за да приканят последните пътници да се качат на борда. Когато около тях се разнесоха викове и подсвирквания към съпрузите, децата и приятелите, застанали на високата палуба, Хенри и Даяна усетиха как тълпата ги залюлява. Нямаше какво повече да си кажат, затова тя стисна ръката му. С Богом! Вдигна куфара и затича по мостчето, преди да са го вдигнали. 45 глава. Често съм ставала свидетелка на това явление. За много двойки истинското великолепие на брака се усеща едва след като изгубят любовта. Мейв Де Джонг, любовта и други лудори на известните фамилии от стария Нью-Йорк, Пенелопи се събуди в собствената си стая в бяло и златисто и бе обзета от ужас. Беше си вкъщи, или както сега трябваше да нарича къщата на семейство Скунмейкър. Не си спомняше как се е озовала тук и опитът да се върне назад във времето предизвика истински хаос в мислите й. Някой беше развалил прическата и развързал корсета, откри, докато се опипваше. От едната страна на главата имаше цицина с размерите на яйце, скрита под тъмната коса, която болеше при допир и щом се превъртя, за да се огледа. Забеляза, че полата в цвят слонова кост, с която беше облечена, е метната на един стол. Беше я избрала за срещата с принца на Бавария, когато все още бе убедена, че той ще я направи принцеса. О, господи, помисли си, принцът на Бавария. На мига я обзе отвращение, защото си припомни, че беше проявила непростима слабост на публично място. В другата половина на леглото се беше разположил Робър, бостънският териер, и дишаше, провесил език, а черните му като копчета очи я наблюдаваха обвинително. Я си гледай работата, рече тя, отметна завивките, извитяло и спусна крака на пода с шумно тупване. Оплашеното животинче хукна на някъде. Младата госпожа беше облечена в тънка бяла риза и никой не беше махнал годежния и пръстен и халката. Тъмната й коса, когато не беше нагласена, стигаше чак до кръста. Беше жадна и за пръв път през живота си изпитваше по-скоро страх, отколкото гняв. Какво ще стане с нас? Попита тя жално Робър, само че той се беше скрил зад една възглавница. Добре поне, че също беше оплашен, макар и не толкова, колкото предполагаше отчайващото й положение. Пенелопи прекрачи напред, по-скоро се заклатушка, защото все още и се виеше свят след падането в хотела, а краката едва я държаха, но трябваше да намери нещо, за да утоли жаждата си. Не й бяха оставили нищичко. Нито кана студена вода с резенчета ябълка, нито висока чаша с лимонада. Много добре знаеше,
че след като персоналът в дома на Скунмейкър е великолепно обучен, подобно неуважение определено беше проява на враждебност. Не че идваше неочаквано. Още от самото начало се чувстваше като чужденка в този дом, беше се държала повече от надменно с слугите и изпитвала до крайност търпението им. Ако някога излезеше късметът да се омъжи отново, зарече се Пенелопи, щеше да прояви повече дипломатичност. Обърна се към Робър и се наведе към него с надеждата той да я дари с топлина. Само че щом кучето я видя да приближава, хукна на някъде. В началото на деня Пенелопи бе убедена, че си е хванала принц, а късно след обедът беше толкова отчаяна, те не виждаше защо да тича да догонва кучето. Робър хукна по стълбите към съседната стая, която на времето беше спалнята на Хенри, а по-късно беше превърната в негов кабинет. Той спеше тук през повечето нощи, преди да замине на война. Тя забърза след Робър, както беше боса, и влезе в сумрачната стая, където лампите не бяха запалени и летният здрач нахлуваше през западните прозорци. Непослушният домашен любимец се беше скрил под две огромни кресла от кожа и махагон, където тя с изненада мярна фигура, застинала в размисъл. А, Пени, ти ли си? Хенри се беше настанил на едното кресло. След като разбра, че е тя, и обърна гръб и отново се загледа през прозореца. Много отдавна съпругът и не я беше виждал в друго облекло, освен в официална рокля и за момент Пенелопи се притесни, че клещавите и крака се забелязват под наборите и воланите на долните и дрехи. Той беше кръстосал крака, опрял локти на лъскавата дървена странична облегалка. Младата жена остана изненадана, същевременно имаше нещо напълно естествено в присъствието му. «Какво правиш тук?» Започна тя. «Мислех, че си заминал с малката си любовница, Даяна», засъска тя. «Не съм», отвърна Хенри. Въздъхна тъжно и примирено. «Всичко свърши». «Свърши ли?» «Да, днес след обед тя замина за Париж. Май се оказа, че възможността да стане съпруга на Хенри Скунмейкър не я блазни». Небето в оранжево и розово излъчваше топлина и хвърляше сенки по лицето на Хенри, сякаш в опит да приглади смръщеното чело и стиснати устни. Тя застана зад него, понеже не беше сигурна какво да каже. Това означаваше, че нещата са благоприятни за нея, ако той беше с разбито сърце, нямаше да му стигнат силите незабавно да я изхвърли на улицата и може би унижението щеше да бъде отложено. «Изненадана ли си, че ме завари тук?» Слугите ме уведомиха, че си пренесла най-хубавите си неща в дома на родителите си. «Да», потвърди предпазливо тя. «Добре ли си вече?» «Очевидно персоналът на Ню Недърланд са те донесли тук. Казаха, че си припаднала, но не обелиха и дума повече». «А, да, не знам, не помня». Главата й беше прорязана от болка, все едно земетресение раздираше земята. Не искаше дори да мисли за въпросната си постъпка. «Помня много добре Ню Недърланд, но защо бях там и как са ме донесли, ми се губи». Хенри не отговори. Може би просто не го интересуваше и нямаше намерение да разпитва за срамните и похождения, нито да им обръща внимание. Изглеждаше напълно отчаян и обезверен и тя реши, че след какофонията, която бяха сътворили, на нито един от двамата не му бяха останали сили за гняв или измами. Тя мерна черното му сако, захвърлено на пода, и кадифената кутийка за бижута. «Може ли да погледна?» Попита го, пристъпи напред и вдигна кутийката. «Защо не?» отвърна с безразличие Хенри. Бръкна в джоба на сакото и извади цигара. Сладникавият мирис на тютюн нахлу в ноздрите й, докато отваряше капачето. Ахна, когато видя огромният сапфир, положен в корона от диаманти. О! Беше за Даяна. Веждите на Пенелопи се извиха на съвършеното чело, бяло като алабастър. Дори и след като го видяли отказа. Отказа, изпусна дима Хенри, сякаш за да пресече посоката на разговора. «Твоят принц къде е?» Хиляди лъжи напираха на езика на Пенелопи, но нито една нямаше да й върне достоинството. «Заминал е за Европа днес след обед», започна равнодушно тя. Намръщи се, когато си припомни как бе използвана и как си беше въобразявала като глупачка, че е влюбена в него, а и останалите фантазии за живота на върха. Не можеше да заобиколи фактите и истината много скоро щеше да излезе във вестниците. Замина, за да съобщи на семейството си, че е сгоден за дъщерята на граф Периньон. Виж ти. Хенри така и не откъсваше очи от небето, изрисувано с геометрични форми на угасващи цветове. Жалко, че си го изгубила, добави и се стори искрен.
Да, мъжете са глупаци и ще си останат глупаци, отвърна Пенелопи, когато някаква част от проклетията й се върна. Я ми дай една. Хенри се обърна към нея. Предложи и цигара от тънката табакера и я запали с клечка кибрит. Как можахме да съсипем всичко, рече Пенелопи, докато издишаше дима във все по-гъстия сумрак. Главата й продължаваше да пулсира, но откри, че като поема дима дълбоко в дробовете си, се успокоява, а също и като разговаря, без да крие изтощението и съжаленията си от момчето, за което едно време вярваше, че ако успее да оплете в мрежите си, ще уреди целия си живот. Да, наистина, отвърна Хенри, макар по нищо да не личеше, че съжалява. Стори се съкрушен, уморен и изпълнен с безразличие. Не каза и дума, докато цигарите им не изгоряха, след което запали нови две и подаде едната на Пенелопи. Тя я пое с благодарност. Кой да предположи, продължи той с тъжен смях, миналата година по това време, беше горещо, също както сега, помниш ли, че ще се случат подобни неща? Ти живееше с семейството си на Пето Авеню, срещахме се в хотелски стаи с целия град и нито един от нас не приемаше нещата сериозно. Сега вече сме женени, нещастни и всичко се разпада. На теб поне нещастието ти подхожда, господин Скунмейкър, отвърна сухо тя. Той отново се засмя тъжно. Има ли някакво значение? Питаш дали има значение как ни се отразява нещастието и унижението, дали ни прави отвратителни или великолепни ли? Не, май няма значение. Докато и двамата сме нещастни и красиви и сме затворени тук, най-добре да пинем по чаша. За момент я хвана страх, че се държи твърде приятелски, че той ще я прогони. Аз поне имам нужда от напитка, добави бързо тя. Да. Хенри все още не беше срещнал погледа й. Чудесна идея. Тя стисна цигарата между устните си и тръгна към колекцията от бутилки отрязано стъкло в бюфета. Наля скоч, обърна се към прозореца, подаде му чашата и се настани на стола до него. Вече не я интересуваше дали изглежда зле, че косата й е провиснала и разделена на път. Нямаше никакво намерение да минава в отбранителна позиция. Съвсем бе наясно, че без натруфена рокля изглежда хърбава, но това вече нямаше никакво значение. Хенри си беше свалил копчетата за рукавели и бе разкопчал официалната риза. На здраве! Тя вдигна чашата и се опита да се усмихне хитро. Чашите издрънчаха. За разбитите сърца. За разбитите сърца. Черните му очи се стрелнаха към нея за момент, сетне отпи глътка. Май двамата с теб се заслужаваме един друг, добави той и се намести по-удобно на креслото. Огледа я и въздъхна, сякаш очакваше да изпита болка, като от примазан пръст, който в момента изглеждаше отвратително, но скоро след това щеше да бъде забравен. Пенелопи вдигна дългите си крака, кръстоса ги на тънките глезени и ги отпусна върху бедрата на Хенри. Той не каза нищо, но не я и отблъсна. Тя изви глава и погледна към Пето Авеню. Слънцето залязваше и светлината около тях ставаше алена, мека и младата госпожа започна да усеща, че може би животът им ще продължи да тече, какъвто беше, при това още много дълго време. Епилог. Винаги изпитвам облегчение, когато го виждам как се смалява. Даяна Холанд, късите и кадрици, подивели от вятъра, който брулеше на високата палуба, изви глава към момиче на нейната възраст, което бе добре облечено, но доста грозно и въпреки това задържаше погледа на човек. Кое се смалява? Попита Даяна. Ню Йорк, отвърна момичето, не грубо, но така, сякаш беше очевидно, и отново погледна към хората, вдигнали високо бели кърпички, чието очертания вече не се различаваха добре, докато корабът се отдалечаваше по реката. След малко Даяна откри, че покрай богатия калейдоскоп от чувства е завладяна и от облегчение. Изпитваше и жужащ възторг, купнеш по Хенри и всичко онова, което беше обичала и от което се беше отказала. Остана загледана в него известно време, докато той стоеше на кея в изисканите си черни дрехи, вдигнал поглед към кораба, все едно някой щеше да му обясни какво е изгубил. Тя бе сигурна, че е все още там, но сега вече нямаше как да разбере, след като той се беше смалил и разпенената бяла дира зад кораба ставаше все по-дълга. Известно време си повтаряше, че всичко щеше да бъде поносимо, ако все още имаше цилиндъра му, но осъзна, че от литературна гледна точка бе много по-добре, дето го е изгубила, при това на кея, а не по-късно, в някоя от идните години, когато щеше да се мести от една мансарда в друга и непрекъснато щеше да губи вещи с сантиментална стойност.
Очакваха я бурни години, наситени с грешки и страст. Разбитото й сърце щеше да се излекува и после да бъде разбито със същата лекота. Щеше да открие, че любовта на отделните мъже е различна и след всеки от тях щеше да се чувства по-възрастна, по-мъдра, с повече желание да предаде преживяното на страниците на тетрадката си. През годините щеше да пише писма на Хенри и макар настойчивостта, с която той я караше да се върне, да ставаше все по-незначителна с течение на времето, съжалението и желанието му щяха да си останат. Тя не го бе излъгала на Кея, той щеше да си остане първата й любов. Даяна остана в салона за пасажери и погледна имената на пътниците, защото сред тях имаше известни личности, които можеха да я поканят на партита в новия и град, или да събере информация, която да пусне по телеграфа на Дейвис Барнард. Познаваше някой, за други беше чувала. До един имаха по-хубави каюти от нейната. Сред тях беше племенницата на губернатор Рузвелт, Елинор, родена в същата година като Даяна, която пътуваше до Англия, за да довърши образованието си. На същия кораб беше и принцът на Бавария заедно с графиня Периньон и дъщеря й, за която се твърдеше, че била на възрастта на Даяна, и държанието й доста наподобявало това на Пенелопи. Макар Даяна да не изпита никаква радост от факта, се усмихна тъжно. Бившата Пенелопи Хейс си въобразяваше, че е светска дама, но притежаваше американска наивност и бе чудесна клюка. Била е дотолкова заслепена от желанието да легне с кралска особа, че беше позволила да се възползват от нея. Беше наистина чудесно, също като края на хубава история. Съдбата на това момиче беше до красивия и съпруг, за когото се бори така настървено на 18. Двамата никога нямаше да останат верни един на друг, нито пък щяха да се разбират задълго. Щяха да ходят заедно на партита, от време на време да се посмеят над това или онова, щяха да извършват предателство един спрямо друг още много пъти, докато изпълняваха интересния ритуал на тяхната класа. Дали заради времето високо над океана, или заради тръпката от онова, което беше сторила, в момента Даяна бе особено чувствителна към всичко наоколо. Беше убедена, че подобен брак не е нейната съдба, и имаше чувството, че е заобиколена от наситени цветове, също като човек, който току-що беше измамил смъртта. Бракът на Елизабет, разбира се, нямаше да е такъв, защото тя беше намерила наистина предан мъж, чието очи никога нямаше да се въртят настрани и той никога нямаше да изрече дори една жестока дума. Щеше да им се роди дете, Келър Катинг, а след него още няколко. Щяха да използват парите от петрола на семейство Холанд, за да обзаведат прекрасни домове в Нью-Йорк и Нюпорт. Щяха да организират пищни тържества, които да съперничат на партитата на госпожа Скунмейкър, с която госпожа Катинг щеше да поддържа предпазливо приятелство, изпълнено с подозрения. Във вестниците щяха да ги наричат домакини съперници, макар госпожа Катинг никога повече да не прие сериозно живота си на социалната сцена. С този свят беше свършено. Най-обсъжданите партита през идните години щяха да бъдат организирани от сестрите Брод, Клер и Каролина, чието скромен произход хората бяха готови да забравят, стига да се лееше шампанско и да организираха екзотични веселби сред антични мебели, които се превръщаха в легенда още в мига, в който се появяваха. Имената като Холанд, Скунмейкър и Хейс вече звучаха старомодно в новата обстановка. Всичко това предстои да се случи. Градът, в който Даяна беше родена, се смаляваше в далечината, подобно на детска рисунка. Щеше да бъде по-поносимо, ако успееше да опише какво беше видяла и правила там. След време наистина щеше да пренесе на хартия преживяното. Щеше да създаде заплетени романи за предателства във висшето общество и невъзможна любов. Умът ти жужеше от многобройните идеи. Денят беше ясен и тя отдалече виждаше с неподправена яснота, че големите къщи са просто временна заблуда, модата е преходна, а огромните шато и палацо, които американските търговци щяха да съборят, за да издигнат на тяхно място универсални магазини, бяха най-обикновена глупава прищявка. Небето бавно придоби цвета на Зюмбюл и Виенското колело в увеселителния парк на Кони Айланд заблестя като диамантен пръстен в сумръка. Нью-Йорк, градът, направен от каньони между високите здания и натруфени къщи, пълни с блестящи вещи, които можеха да впримчат едно момиче завинаги, бе най-обикновена смаляваща се точица. Тук въздухът беше кристално чист и тя виждаше великолепно.
Единствено тук и ставаше ясно колко е ограничен градът и колко огромен бе станал светът, който я очакваше.